Така, сега ще си говорим за графи. Това е една много така дебела теория в информатиката, дебела теория в алгоритмите. Ще разгледаме тази структура от данни. Граф, какво е това, как може да я представяме, като, да я моделираме, като когато разработваме софтуер, когато пишем код. Ще видим някои термини, които ще използваме, когато говорим за графи. И след това ще разгледаме няколко алгоритъма, свързани с графи. Алгоритмите, които вече сме учили, Depth First Search и Breadth First Search в CDFS, ще видим как се прилагат върху графи, как с тях можем да обхождаме всеки от върховете в един граф. И ще видим какво е това свързаност на графи, свързани компоненти. И след това ще разгледаме още 4 алгоритъма, които може да се каже най-популярните, свързани с графи. Естествено има страшно много други алгоритми, които няма как да можем да разгледаме в този курс, но ще ги споменем, може би, ще разгледаме някои от тях и ще кажем кой за какво се използва. Ще си отворим Wikipedia и ще видим алгоритмите, сортирани по предназначението им, например. Алгоритмите, които ще разгледаме днес, ще са алгоритъма Dijkstra за намиране на най-къс път от даден връх до всички останали. Ще видим алгоритъм за топологично сортиране или как можем граф, който е насочен, т.е. имаме релации между някакви елементи, как може да извадим тези, които, на които никой не зависи, по някакъв начин да сортираме така графа, че да се получи такова едно топологично сортиране. Ще видим точно какво наричаме топологично сортиране и как работи един такъв алгоритъм. И след това ще видим два алгоритъма, Prim и Kruskal, които са алгоритми за намиране на минимално покриващо дърво. Тоест, от графовата структура създаваме дърво такова, че сумата от ребрата в него е минимална. Два алгоритъма има за това, Prim и Kruskal, ще ги разгледаме и двата. Ако ви интересува какво ще има на изпита, най-вероятно ще има един от тия 5 алгоритъма, всъщност един от тия 7 алгоритъма. БФС, ДФС, свързано с граф, Dijkstra, топологично сортиране, Prim или Kruskal. Няма да ви искаме да знаете другите алгоритми, които са свързани с графи, но е хубаво да си ги прочетете и прегледате за общата култура, защото в реалността всъщност не винаги някой от тези алгоритми може да ви свърши работа. Например, ако искате да намерите най-къс път в граф с отрицателни ребра, Dijkstra няма да ви свърши работа, защото тя няма да работи за просто такъв алгоритъм, че няма да работи за върхове с, т.е. ребра с отрицателни тегла. Има много изключения в тези алгоритми, т.е. ползват се в едни ситуации, в други не могат. Примерно топологичното сортиране се ползва в насочен граф, който няма цикли. И така нататък. Така, първо ще разгледаме какво са това графите и някои термини, които ще използваме от тук нататък. Вие вече сте учили дървета и имате някаква представа от факта, че в програмирането се срещат и такива структури от данни, които не са линейно наредени. Нали, до сега сме учили масиви, учили сме други нелинейно наредени структури от данни, каквито, например, са хеш, сет, дикшенери и така нататък. Но понякога нещата не са последователни и имаме някакви данни, някакви върхове и някакви връзки между тях. Графа е такава структура от данни, подобна на дървото, в която имаме насоченост на връзките. Знаете, дървото, имаме си един корен и имаме си някакви негови наследници, някакви листа и така нататък. Тоест, структурата от данни дърво, при нея винаги посоката е надолу, тоест от корена нататък. Също така, при дърветата нямаме някаква цикличност, тоест нямаме връзка от някой от тези по-надолу в йерархията, грубо казано, към някои от предходните. При графите това нещо не е така. При графите нещата са по-абстрактни. Тоест, имаме върхове. Тези върхове могат да бъдат именувани с имена, могат да бъдат с цифри, могат да бъдат 0, 1, 2, 3, 4, могат да са последователни, непоследователни, зависи от конкретната задача. Така, имаме някакви връзки между тях. Тези връзки, обикновено ние наричаме ребра. Това са факта, че даден от тези обекти към някой друг обект имаме връзка. Релация наричаме, ребро. Това ребро може да бъде насочено, т.е. да си има посока. Например, от 1 до 14, това, което нарисувах току-що, наричаме насочено ребро.
това е информацията, че от 1 до 14 има връзка, но от 14 към 1 връзка няма. А, това са насочените ребра. Имаме графи, при които имаме ненасочени ребра. А, примерно, ако се абстрахираме от всички стрелкички тук, ако връзките бяха просто една линийка, при такива графи имаме както еднопосочната, така и двупосочната връзка. Примерно, в случай имаме от 1 към 14 и от 14 към 1. Някаква такава двупосочна връзка. Можем и в насочените графи да имаме двупосочна връзка, но тя е свързана с наличието на две ребра, както е в този случай. Самите ребра, сами по себе си или връзки, релации между обектите, освен че могат да имат посока или да нямат посока, те могат да имат също някакъв лейбъл, някакво име, или могат да имат някаква стойност. Например, от София до Варна, примерно, е, да кажем, не знам колко е точно разстоянието, грубо 450 км. И това 450 може да бъде стойността на това ребро, на тази връзка между тези два обекта. Обектите могат да бъдат най-различни. Обектите могат да бъдат имена на градове, връзките между тях да са пътищата. Могат да бъдат, например, рутерите в една мрежа, връзките между тях да са, да кажем, кабелите. Графите като цяло имат много, страшно много употреби. Много задачи биха могли да се решат с тази структура от данни и с някои от алгоритмите върху тях. Ако една задача успеете да я направите на задача за граф, вече ви имате възможност и избор от страшно голям набор от алгоритми, който може да приложите върху тази структура. Съветвам ви да изгледате, например, решението на задачите от миналата година, на някои от задачите от миналата година, които на пръв поглед по никакъв начин не изглеждат като граф. В момента, в който осъзнаем, че ако си представим, да кажем, част от елементите вътре в тях като граф, то има вече създаден алгоритъм, който бихме могли да приложим. Например, задачата риск печели и риск губи е една такава задача, може да и разгледате после и обяснението. На пръв поглед това е задача, в която имате някакви цифрички, ходите нагоре-надолу, натискате едни бутончета, нямате ясно изявени върхове, ясно изявени релации, но в момента, в който си представите, например, тази задача като граф, оттам нататък алгоритъма пускате на БФС и решението ви е очевидно. Мисля, че ги има тук в курса. Някъде. Не знам къде точно, но примерно риск, че изгубя една такава задача. Може да намерите някъде измежду алгоакадемиите, обяснена. Ето тази, примерно. Задачата от миналата година, която беше свързана с графите, тя пък е топологично сортиране. Тоест, задачата... Примерно, там имаше някакви стрингове, нали? На пръв поглед никакви релации, на пръв поглед никакви графи, никакви връзки. И имахте, примерно, следните условия. Имате задача A, C, E, тоест някакви такива стрингове. A, B, примерно F и E, F. Ето тези три стринга и ви се казва. Тези три стринга представляват някакво съобщение, което сме получили с липсващи букви между тях. Тоест, оригиналното съобщение е било, примерно, в случая ще A, B, C, E, F, примерно. И това съобщение го получавате няколко пъти и някои от буквите ги няма. Например, тук няма буквата B, тук няма буквата F и сме получили това нещо. И ви се казва, възстановете оригиналното съобщение. Това на пръв поглед прилича ли ви на граф по някакъв начин? Не. Нали? Има ли релации? Не. На пръв поглед няма. Обаче, ако това нещо си го представим като наредена, като някаква графова структура и сложим като върхове буквичките, примерно A, C, E, B, F, и връзките между тях са, когато A, C и E са ни дадени като стринг, означава, че от A до C има път и от C до E има път. Нали? Построяваме този граф върху тези релации и тези върхове и пускаме алгоритъма, който наричаме топологично сортиране и той ни възстановява оригиналния стринг, оригиналния текст. Затова ви казвам, че графите са много такава, много абстрактна структура от данни и много полезна структура от данни се използва на много места, дори не толкова очевидни. Това са основните понятия. Това е връх, това наричаме ребро или връзка.
едно ребро може да имам произволен брой предшественици. Предшественик на ребро наричаме всяко предшественик на връх, наричаме всеки друг връх, който има релация или директна връзка, директно ребро, сочещо към върха, за който говорим. Казваме, че връх има много наследници, когато той сочи към много наброй други върхове. Така. Върха разглеждаме като абстрактен елемент от множество, който е част от графа. Може да си има име, стойност, може да има и някакви наследници, т.е. някакви връзки към други върхове. Тези връзки към други върхове свързват два върха, могат да са насочени и ненасочени. Ако са насочени, казахме, това означава, че само от едната към другата посока имаме връзка. Ако са ненасочени, значи имаме двупосочна връзка. Могат да са с тегла или без тегла. Тегло наричаме факта, че примерно това ребро струва 5. Така казваме. Струва 5. Това е цената му. Това е неговото тегло. Това може да е разстояние в километри, може да е разстояние, т.е. може да е всякаква друга информация за връзката между А и Б. Съответно, може да си има някакъв лейбъл, име и така нататък. Така, още веднъж, насочен граф наричаме граф, в който всички ребра, всички връзки са насочени. Ненасочен граф наричаме граф, при който имаме някакви релации, които си нямат посок. Така. Извинявай. Да? Това тук не бяха ли... Да, тук не са ли два графа, всъщност, защото между две графа, които се няма връзка? Да, това е... Значи, както при дърветата, нали, когато имаме повече от едно дърво, го наричаме гора от дървета. Тук при графите, обаче, това нещо може да го разглеждаме като един цял граф с два компонента на свързаност. Значи това е компонент на свързаност, ще стигнем и до него, но си абсолютно прав, че това нещо няма никаква връзка към това нещо. И това цялото само по себе си е граф. Както това може да бъде граф, както това може да бъде граф, както мога да извада двойката от цялата схема и да кажа две, върха две също представлява собствен граф. Нали, както с дърветата може от тях да изваждаме под дървета. Така, граф с тегла или теглови граф, наричаме такъв граф, при който всяко от ребрата си има някаква стойност. Обикновено тази стойност идва от математически погледнато от някаква функция, на която давате един връх и втори връх и тя ви дава стойността на реброто между тях. Ето тук, всяка една от връзките си има някаква стойност. Така, това до тук е цялата концепция за графи. Сега, върху тези графи ние можем да правим различни неща. Например, можем да търсим път. Път наричаме някаква последователност от върхове, примерно N1, N2, N3, N4 до NK, за която между всяко едно, всеки един, два N-а, които са в тази връзка и които са един до друг, имаме някаква релация, някакъв път. Тоест, по-математически казано, ако имаме последователността N1, N2 до NK, между NI и NI плюс 1, където съответно I е между 1 и K, и K без 1, трябва да имаме някакво ребро. Тоест, ако си го помислим, нали, на по-човешки език казано, път между два върха е... Тоест, имаме път, когато можем да стигнем, вървейки по ребрата и по разни други върхове, от единия до другия връх. В случая от А до К има път. В случая в този граф, тъй като той е ненасочен и свързан, от всеки до всеки връх имаме някакъв път. Така. Пътя трябва да бъде от последователни върхове. Тоест, ако от А скоча на К, тъй като нямам директна връзка към него, от А до К няма как да построя някакъв път, който А и К да са последователни елементи в този път. При насочените графи, тук вече влиза в сила факта, че от един връх до друг имам ребро, което има посока. Може да се досетите, че за да построя или за да намеря път, трябва да спазвам тази посока. Тоест, А, Б, С, G, K
ето това нещо, е валиден път в този граф. Обаче, примерно, А, Б, Ж, Х, не мога да имам такъв път. Защо? Ами защото от G до H нямам ребро насочено в обратната посока. Така, нещо друго важно в графите, имаме така наречената цикличност. Това нещо при дърветата няма как да се получи, но при графите е абсолютно възможно. Цикъл наричаме такъв път, при който започвайки от един връх, вървейки по пътя, пак стигам до върха, от който съм започнал. В случая, пример за такъв път е нарисуван тук в този граф. Тръгам от А, Б, С, G и се връщам в A. Друг цикъл, например, е започвам от G, А, Б и се връщам в G. Ето това нещо тук е цикъл. Това е важно, защото някои от алгоритмите върху циклични графи не работят. Защо? Ами защото ако алгоритъмът не е написан хубаво или не може да работи с циклични графи, той ще се зацикли в момента, в който стъпите върху някой връх, който сте стъпвали. По тази причина, както ще видите след малко, алгоритмите DFS и BFS в сравнение с между графи и дървета изглеждат по еднакъв начин, с тази разлика, че при тях, при графите задължително правим проверка дали когато стъпваме върху връх, вече не сме били на него. Това е основната разлика в алгоритмите и тя се обуславя от факта, че е възможно да имаме някакви такива цикли. Нали? Ако докато при дървета нямаме цикли, затова въобще не се притесняваме, тръгваме от един връх и знаем, че никой няма да се върне в него, тук не винаги е така. И аз ако тръгна от тази и почна примерно с БФС да търся съседите му, пък неговите съседи, в един момент има опасност пак да се върна в А и този целият процес да се зацикли. Така, прост път в граф наричаме път, който не е свързан с цикъл. Примерно, прост път в този граф е А, Б, С, Ж, К. Нали? Ето това нещо е прост път. Непрост път е път, при който, примерно, вече един от върховете, през които сме минали, се среща втори път в пъти. Примерно А, Б, Ж, А, Б, С. Това е абсолютно валиден път. Това спазва правилата да имаме път. Спазва правилата, че А и Б са свързани, Б и Ж са свързани, Ж и А са свързани, А и Б са свързани и Б и С са свързани. Нали? Нарежайки ги по този начин, имам път. Но не е прост, защото в самия път вече имам някаква цикличност, т.е. минал съм през върховете повече от веднъж, през някои от върховете. Съответно тук имаме и понятията цикличен и ацикличен граф. Цикличен граф е граф, който има цикли, нали? Съответно поне един цикъл. В случая това, което е нарисувано тук на картинката, е цикличен граф. Нали? Най-малкото заради произволен цикъл, който си изберем. Ацикличен граф е граф без цикли. Или дървото е такъв ацикличен граф. Примерно тук някъде имахме. Това нещо е цикличен граф. Значи, цикличен граф може да има дори когато нямаме насочени ребра. Защо? Ами, щом имам това ребро, значи имам възможност от Б да отида в С и от С се върна в Б. Но там нататък вече получавам някакъв цикъл. Така, още дефиниции. Два върха наричаме достижими или на английски reachable, ако има път от един връх до другия. При свързаните графи, които са не насочени, при тях имаме път от всеки до всеки. При свързаните графи, като този, които имат насочени ребра, нямаме път от всеки до всеки. Например, от H до N не мога да стигна. Колкото и да обикалям, откъдето и да мина, нали, спазвайки стрелкичките, никога не мога да влезна в N от H. Дори от никъде тръгвайки не мога да влезна в N. Защо? Ами, защото сам по себе си в N не влиза нито едно ребро. Така, и още една последна терминология, свързана с графите. Примка. Примка наричаме, когато от даден връх имаме релация към себе си. Това нещо е абсолютно допустимо при графите. Също така, този или всяка една от тези релации в някои от подразделенията на графите може да се повтаря повече от веднъж. Тоест,
от B към C мога да имам една връзка. Ако е казано, примерно, в условието на задачата или там в това, което, за което използваме графите, е възможно да имам втора връзка от B към C. Сега, ние можем да преценим, че тези две връзки ще вземем от тях по-малката. Или че ще съберем двете връзки, или че нещо друго ще направим с тях, да ги направим една връзка, а може да ги оставим и две връзки, но това трябва да го имаме предвид, когато правим някакъв алгоритъм върху граф. Така, ето това нещо е свързан граф. Защо? Ами защото от всеки до всеки връх имам някакъв път. Това нещо е граф, отново граф, но с две свързани компоненти. Той не е свързан, защото нямам път от всеки до всеки. От А до С не мога да стигна по никакъв начин, понеже групичката A и C са индивидуална. Тя не е свързана с групичката от другите върхове. И това казваме, на този граф казваме, че това е несвързан граф с две свързани компоненти. Свързана компонента, съответно, може да се досетите, че е подразделение от графа, между всеки от които върхове има някакъв път. Графите се използват на много места в реалния свят. Примерно, интернет е един голям граф. Рутерите, свичовете, хъбовете, вашите локални, примерно, network адаптери, представляват върхове в един граф, между които има свързаност. Благодарение на тази свързаност, вие може да намерите, примерно, тук, ако тръгнем по кабела, моята LAN карта, явявайки се единия връх в графа, може да тръгне и да търси, примерно, до някоя друга машина, която се явява друг връх в графа, път. Пътя и трябва, за да може, примерно, да пренесе някакво количество данни по този път. И, примерно, тук до рутера имам връзка. От рутера до, примерно, свич имам друга връзка. От свича до някакъв друг рутер имам трета връзка. От третия рутер до другата машина, до която искам да стигна, имам четвърта връзка. И това е някакъв път, който може от моята машина до другата машина да се достигне. Този път може да не е неоптимален. Обикновено рутерите използват алгоритъма Dijkstra, който ще учим малко по-късно, за да намират неоптималните пътища. Или поне се опитват така да насочат заявката, че винаги пътя до следващата, да кажем, станция, грубо казвам, до следващия рутер, да е минимален. Така, и ето това пример, един много реален пример за това как графите се използват в интернет, например, или въобще създавайки някакви локални мрежи. Ако построим една карта, или ако правим софтуер, който... ще ви дам пример с софтуера на BG Maps или на градския транспорт, не съм много сигурен, но там може да кажа така. Искам от Люлин 5, примерно 500 и не знам си кой блок, да стигна до Младост 4, 400 и не знам си кой блок. И той започва да ви търси, базирайки се, нали, на спирките, които има градския транспорт, базирайки се на връзките между спирките, като връзка между спирка, наричаме, например, това, че един автобус може от едната спирка да стигне до другата, и имайки ясното съзнание, че цената вие да отидете от една спирка до друга, нали, и да сменяте на всяка спирка превозно средство, би ви струвало много по-скъпо, и гледа максимално да оптимизира това нещо. Т.е. да си хванете един автобус максимално дълго да пътувате с него, а не да се прекачвате на всяка спирка на различен автобус, което също е възможен начин да стигнете от едното място до другото. Знайки цялата тази информация, пуска някакви алгоритми върху този граф, който тя си построява със съответно самата система, и ви казва, примерно, от Люлин хванете еди кой си автобус или метро, след това от тази спирка до тази спирка има 50 метра, разходете се, ще ви излезе много по-бързо, отколкото хванете автобус до още 5 спирки нататък и да се прикачите на друг. Примерно, и ви начертава някакъв такъв път, който в повечето ситуации е максимално оптимален. Тоест, с три прекачвания, примерно, или с едно метро и два автобуса, може да стигнете от едното място до другото. Също, улиците в един град и кръстовищата могат да представляват ребра и върхове в граф. И върху тях могат да се пускат различни алгоритми. Например, GPS системите работят така. Те знаят кръстовищата, знаят пътищата, един път от къде до къде води, и ви начертават максимално оптимален начин, имайки предвид, разбира се, и трафика, защото съвременните GPS, примерно Nokia Maps, имат информация и за трафика.
който пък се набира по още по-интересен начин, знаеки нали, кой телефон от къде се намира, те знаят къде има струпване на телефони и казват, аха, значи там има голям трафик или... Както и е, това е отделна тема. Но знаеки трафика, знаеки свързаността между улиците и кръстовищата, те могат да ви намерят оптимален път от точка А до точка Б. И това вие сте го виждали. И това се базира на графи. На алгоритми върху графи, на съответно всичките неща свързани с графите, върхове, ребрата, са ви улиците и така нататък. И може, използвайки тази структура от данни, да ви намери на оптимален път. А друго, например, в социалните мрежи също се използват графи. Това, че вие сте приятел с някой друг, вие представлявате ноут, т.е. вие представлявате някакъв връх в този граф, вашия приятел, с който сте приятел, представлява друг връх в този граф, това, че вие сте приятели, е ребро. И, примерно, Facebook може да намери колко е най-краткият път, това е алгоритъм, който вие сигурно сте писали, ако сте списали домашните, ДФС, може да намери кой е най-краткият път от мен до някой произволен човек от тук, с който не съм приятел, примерно във Facebook, колко хопа, т.е. през колко други хора минимално трябва да мине, за да стигна до него като приятел. Нали? Може да сме с един общ приятел, може да сме през двама приятели, евентуално. Това нещо се използва, примерно, в LinkedIn. Ако сте виждали, LinkedIn ви казва, с този човек сте third level connection или нещо подобно. Нали така? Това означава, че между вас има минимално двама човека, през които трябва да минете, да се запознаете, а за да стигнете до този човек. Правили се изследвания, че между произволни двама човека, средностатистически, с 7 човека между тях могат да са приятели. Тоест, ако вие и някой, примерно, който се намира в UR, не сте приятели, между вас има средно 7 човека, които са приятели едни с други, нали? Някакъв е такъв начин, този приятел с този, този приятел с този, т.е. има път с дължина 7 или 8 от вас до него, средно. Нали? Това са някакви такива изследвания, които са правили на напълно непознати хора. Такива изследвания могат Facebook да си правят ежедневно, защото те имат тази цялата информация, кой с кой е приятел и така нататък. Друго, където се използват графи, примерно графи могат да се използват за... ние това няма да го учим, но примерно потоци в граф. Потоците в граф са едно много мощен инструмент, с който можете да оптимизирате някакви, примерно, доставки, може да оптимизирате някакви, примерно, ако правите тръбопроводна система или подобно на нея, примерно LAN мрежа, която има капацитети, може да оптимизирате максимално трафика. Примерно, ако искате от един връх да стигнете до... т.е. от един връх да пренесете едни неща до друг връх, имате някакви междинни такива канали, ги наричаме, примерно, те могат да са по най-различен начин да изглеждат. Всеки от тях си има капацитет, примерно, т.е. си има капацитет 5, т.е. може да пренася, грубо казвам, 5 литра, 4 литра или там някаква мерна единица, този 1, този 2. Колко е максималното количество вода, което аз мога по тия канали да прекарам до ето това нещо. Това е, примерно, ако правите доставки и знаете, абе, тук има един камион, който пътува от тук до тук и може да носи примерно 6 тона салам и от тук до тук примерно 5 тона и така нататък. И вие, знаеки свободния му капацитет, може да кажете да прецените и да изчислите и да сметнете колко е максималното количество, което вие може да пренесете от точка А до точка Б, използвайки на максимум капацитета на тази мрежа или каквото и да е там, която използвате. Така, друго нещо, за което се използват графите, използват се за така наречените автомати. Ние автомати, мисля, че не сме учили, не сме разглеждали, но това са state pattern, ако се използвате от КПК-то, макар че съмнявам, но то е нещо подобно. Имаме някакви състояния и преходи между тези състояния. Примерно, от това състояние в това може да се влезе с, примерно, еди какво си, ако стане, минавам от това състояние в това състояние. Това е, примерно, кафе машините си. Представете, те са на такъв принцип. Тоест, началното състояние чакам пари. Пича вкарва пари, натиска на копче, влизам в състояние, почвам да правя напитка.
натиска бутона стоп, влизам в състояние, примерно стопирано и му връщам парите. Нищо не се натиска, минава си операцията, влизам в състояние, примерно давам му кафето и му връщам парите. Някакви такива преходи, нали, ако натисне копчето едно, влизам в това състояние, ако натисне копче или кое си. Най-често тези state автомати се използват, когато имаме необходимостта да имаме състояние и преходи между тях, или когато, примерно, правим регулярни изрази. Регулярните изрази са базирани на такива автомати. Примерно, вие когато напишете искам един път да се среща А и примерно звезда на брой пъти да се среща буквата Б и след това да има С и Д, от този регулярен израз веднага съответната система, върху която го прилагате, построява автомат. Казва, започвам от празен стринг, ако някой ми вкара А, примерно влизам в състояние 1. Ако някой вкара нещо различно от А, влизам в състояние невалиден израз. Ако тук някой ми вкара, примерно, буквата Б, влизам в състояние 2 с преход Б. Ако ми вкара нещо различно от Б, т.е. пак А или нещо различно, влизам в състояние невалидно състояние, т.е. невалиден стринг. Ако тук някой ми вкара пак Б, се връщам в състояние Б. Нали, колкото пъти, това е примка, колкото пъти ми се вкарал Б, оставам в състояние Б или състояние 2. Да. Ако някой ми вкара, примерно, С, отивам в валидно състояние 3. Ако ми вкара нещо различно, нито B, нито C, отивам в невалидно състояние. Ако от C някой ми вкара D, отивам в финалното състояние. Ако ми вкара нещо различно от D, отивам в невалидно състояние. И това е един граф. Абсолютно пълен граф, при всяка една възможност имаме преходи. Това е автомат, по-скоро, извинявайте. Детерминизиран автомат, т.е. има решение за всеки един вход, във всяка една ситуация. И тук, ако пусна произволен стринг върху този регулярен израз, той ще върви изключително бързо. Тоест, благодарение на тези преходи, които тук са направени, произволен стринг ще бъде разпознат и ще бъде казано да, стигнах до финалното състояние, или не, стринга свърши, обаче съм в междинно състояние или в невалидно състояние, което означава, че стринга не отговаря на този регулярен израз. И всъщност регулярните изрази работят точно по този начин. Парсват този стринг, построяват този граф или тази state машина и след това пускат по нея да върви входа, който вие сте въвели, да, нали, се опитвате да верифицирате дали работи коректно. Така, графите имат страшно много приложения. Всичките намират някакво, т.е. повечето алгоритми намират някакво приложение в реалния свят. Например, алгоритъм А-звезда, тези от вас, които играят игри, алгоритъм А-звезда служи за намиране, примерно, на някакви пътища или когато някакви единици се опитват да се разхождат по картата, той ги предпазва да не се блъскат едни в други, например. Има най-различни такива алгоритми. Има алгоритми за чертане на, примерно, на подземия, алгоритми, какви ли не неща, всичките се базират на теорията за графите и използват свойствата на графите. Примерно, ако напишем граф algorithms, може да видите с какви проблеми основно се занимават хората, които ползват графите. Примерно, Белмафорт ви намира път, който е с отрицателни ребра от един връх до всеки друг. Примерно. Примерно, алгоритмите за намиране на максимален поток ви решават проблема с това как може да прекарате от точка А до точка Б, максимално спазвайки капацитетите, максимално много, да кажем, данни или някакви други неща. Така, някъде, ако ги има категоризирани, би било хубаво. Търсене графи, намираме подграфи. Има най-различни. Съветвам ви да отворите произволна книга за алгоритми за графи и там ги има категоризирани. Примерно книгата на Наков програмиране равно плюс плюс алгоритми на братно на Наков по-скоро. Е пълна с, т.е. много добре са описани повечето интересни алгоритми върху графи. Ако отворите Introduction to Algorithms, примерно на MIT учебника за алгоритми също има много добре описани и разделени на подглави различни алгоритми.
В повечето ситуации, когато ви притрябва някакъв алгоритъм, примерно минимум пат, примерно граф, one to all, shortest path problem, и тук може да ви кажа, при насочен, примерно при дърво, най-кратък път може да намерим с БФС. Нали, насочен граф, който няма тегла. Тъй като всеки връх е с тегло едно, този алгоритъм в БФС може да ви свърши работа. Ако искаме насочен граф с положителни върхове, примерно Белманфорд, Дикстра, Габов алгоритъм, този примерно не съм го чувал, но сигурно върши работа. И ако ни трябва, примерно, насочен граф с произволни върхове, Белманфорд, т.е. и с отрицателни, Белманфорд може да ни свърши работа. За почти всяко нещо, което... т.е. веднъж направим ли си задачата да изглежда като граф, имаме голям набор от възможности, които може да правим после с този граф. Да. Как се казва? Force directed. Ясно. Добре. Графи има и в почти навсякъде. Има дори в потребителските интерфейси, когато трябва да рисувате нещо. В дори Visual Studio, ако хванете да ви направи dependency граф, нали, кое на кое зависи, кой клас на кой друг депендва, също ще използва някакви произволни алгоритми. Добре, продължаваме нататък с... вече знайки какво е граф, знайки терминологията за графи, как можем да представяме графите в паметта на компютъра. Нали, тъй като ние като програмисти гледаме на практическата гледна точка, практическата гледна страна на графите, т.е. как можем да ги използваме в нашите програми, а оттам нататък математиците си доказват теоремите и си доказват алгоритмите, които ние от тук нататък ще използваме на готово. Имаме няколко, и всъщност имаме три варианта да представяме графите, основно три варианта да представяме граф в паметта на компютъра. Какво имаше един граф? Един граф има връх и връзки. Можем да направим следното. Можем да направим списък от всички върхове и за всеки връх да имаме списък или линк, релация към другите върхове, към които той сочи. Например, ако хвана и си номерирам върховете 1, 2, 3 и 4, мога да кажа така, на връх 1, връх 1 сочи към връх 2 и към връх 4. Ето тези ребра тук. Това е списък, нарича се списък на съседите. Връх 2 сочи към връх 3. Ето 2 има релация към 3. Връх 3 към кой сочи? Ми сочи към 1. Нали? И връх 4 сочи към 2. По този начин си представям върховете плюс връзките между тях в паметта на компютъра. Както ще видите малко по-късно, това е един от най-ефективните начини за част от алгоритмите. Тоест, за някои от алгоритмите това е най-бързия начин да се работи с граф. Примерно алгоритмите, които най-често срещаната операция или операцията, която най-много пъти се повтаря, е дай ми всички съседни на този връх, това представяне ще свърши прекрасна работа. Защо? Ами казвате, примерно, дай ми всички към които връх 3 сочи, той ви дава директно списъка 1. Или дай ми всички към които 1 сочи, дава ви 2 и 4. Нали? Ако тази операция ви е най-често срещаната, определено това е начин на представяне, който ще ви даде най-добър перформанс. Друг начин на представяне на графа е чрез матрица на съседство. Тоест, това е таблица, в която всеки ред представлява връх и всяка колона представлява връх. Тоест, имаме двоизмерна информация между връх 1 и всеки друг връх, 1, 2, 3 и 4, имаме ли връзка. Ако имаме нуличка, нямаме връзка, ако имаме единичка, имаме връзка. Също, за 2, 3, 4 и така нататък. По колони, ако хванем колона 1,
знаем кои върхове сочат към едно с път. Примерно 3 сочи към едно. Ето тук може да се види. Това се нарича матрица на съседство и хаби доста повече памет, както може да видите. Паметта, която тази матрица използва, е броя върхове на квадрат. Нали? За всеки връх трябва да имаме по един ред и за всеки връх трябва да имаме по една колона. Паметта, която тук се хаби, горе-долу е пропорционална на броя на ребрата. Приблизително. Ако имаме примерно в случая 2, 4, 5 ребра, значи тук приблизително 5 връзки ще имаме в този начин на представяне. Обаче, ако имаме алгоритъм, а също имаме доста такива алгоритми, при които най-често срещания въпрос към данните или най-често срещаната операция е между 2 и 3 има ли връзка, между 3 и 8 и 4 има ли връзка, между 1 и 4 има ли връзка, между 2 и 3 има ли връзка и така нататък. Ако непрекъснато такива въпроси имаме към данните, то това се досеща, че е изключително бързо. Нали? Тъй като работата с масиви изисква константно време. Да поискам масив на еди кой си ред, на еди коя си колона, става адски бързо. Ако ме интересува между 1 и 3 има ли връзка и си представям графа по този начин, аз какво трябва да направя? Да взема първия списък, ето този, да обходя всеки един от елементите му, което може да има сложност N, и да видя накрая, всъщност, че 3 го няма. Нали? Между 1 и 3 няма връзка. Докато тук сложността за това нещо е константна. Просто бъркам на ред 1, колона 3 и гледам, пише 0. Ага, значи няма. Тоест няма връзка. Матрицата на съседство може да се ползва с нули единички, когато графа е без тегла. Тоест, когато ни интересува само информацията, че между 1 и 2 има връзка. В някои от графите обаче имаме и някаква информация на всяко ребро. Тоест, на всяка връзка има информация. Примерно, 1 и 2, ако това е град 1 и град 2, разстоянието между тях е 50. Тогава това 50 се записва в тази матрица. Вместо да се записва единички и нули, се записва реалната големина на графа. И също операцията дай ми пътя, т.е. дай ми разстоянието между 1 и 2, колко е адски бърза операция, отново не изисква бъркане тук, а може директно по матрицата. В някои задачи се изисква, например, задачи, които са свързани с намиране на път, например, се изисква да си строите собствени ребра. Примерно, ако търся път между 3 и 4, аз първо ще видя, че 3 минава през 1, после 1 отива към 4, мога да си направя помощно ребро, има доста такива задачи, това е трик, който може да използвате, мога да си направя помощно ребро да си построя между 3 и 4, което има разстоянието от 3, 1, 1 и 4. И това нещо си го запиша в тази матрица. Така, това са двата най-често използвани начина за представяне. Как избираме кой начин? Ами задаваме си въпроса, кой ще е най-оптимален. Нали? Или ако гоним перформанс от към памет, ми избираме този, който ще ни отнеме по-малко памет. Да? Горният начин на представяне теглата предполагат някакви двойки числа. Да. Обикновено тук това нещо е клас. Нали? И в него се пази името на върха, нали? Или релация към върха. Да. Само представи си, някъде в паметта сте записани 1, 2, 3 и 4. И това са ти инстанции на класове от тип, да кажем, връх. И това просто е връзка към 2. В паметта това е връзка към 4, т.е. референция. Това е към 3, това е към 1, това е към 2. И тук, освен нали, това нещо, името на това, може да запазваме всякаква друга информация. Например, мога да пазя информация, кои са съседите на 1. Мога да пазя информация, да кажем, теглото на 1. Мога да пазя най-различни други неща. Просто това си е, нали, ако представим по този начин графа, това си е някакъв клас. Третия начин за представяне на графи, който се използва доста по-рядко, но все пак трябва да го знаем. Списък на ребрата. Списък на ребрата представлява наредените двойки с информация, че от единия връх до другия връх имаме ребро. Примерно, списък на ребрата за този граф изглежда така. 1,2, т.е. от 1 към 2 имам път, от 1 към 4 имам път, ето го, от 2 към 3 имам път,
т.е. не пъта, а ребро. От 3 към 1 имам ребро и от 4 към 2 имам ребро. Нали? Това описва тази релация между върховете. Към тази релация, нали, освен двойката 1 и 2, мога да имам и стойността, прямо пъти от 1, върха, реброто от 1 до 2 има стойност, примерно, 5. Значи всъщност не може да трябва да се съобрази на нали, как се приема графа, зависимо от това, кой искаме какъв алгоритъм искаме да пуснем на това. Да, да. Може да се окаже неоптимално да използваш и двата начина на представяне едновременно. Да поддържаш и списък на съседите, и списък на и матрица на съседство. Нали? Примерно, за да алгоритъма DFS, алгоритъма DFS какво представляваш или BFS? Дай ми всички наследници на този връх. Нали така? Кой е най-оптималният начин да си направя алгоритъма максимално бърз от тия трите? Първи, да. Защото най-често питам, дай ми на този връх всички негови наследници. Ако тук трябва да изцикля всички наследници на 3, каква ми е сложността? N. Точно така. Минавам по всяка една от клетките, N на брой, нали? Броя върхове, нали? N. Толкова на брой пъти минавам, за да търся кои са наследниците на 3. Тук сложността ми е ми толкова, колкото съм наистина реално. Взимам ги директно като списък и мога да ги изцикля. Това нещо друго, примерно, може да се съобразим не само кой алгоритъм искаме да използваме, може да се съобразим какъв е граф. Ако графа е близък, пълен или близък до пълен, т.е. Имаме това, примерно това, да кажем това. Тоест имаме максимално много връзки между върховете, то тогава ето това нещо най-вероятно ще се окаже по-оптималния начин да си представяме граф. Щото това така или иначе ще изглежда като списък с поняколко, примерно, с поняколко върха и ще взема толкова памет, колкото взема и това. Това може да се окаже по-оптимално. Друго, може да се окаже по-оптимално, ако между 3 и 1 имам няколко връзки. Нали? Ако граф изглежда така, то може да ми се окаже по-оптимално да запиша, че между 3 и 1 имам 5 връзки. Ако графа обаче е по... Ако графа е по-рехав, т.е. както е този, да кажем, макар да не изглежда като такъв, т.е. имам по-малко връзки вътре, тогава това нещо ми е по-оптимално. По-малко неща имам тук като памет и като перформанс за някои от алгоритмите. Така? Друго важно нещо. Ако този граф беше ненасочен, нали, аз съм записал, че между 1 и 2 имам връзка. Понеже имам насочена връзка, която сочи от 1 към 2. Ако графът ми беше ненасочен, тогава тази единица тук щях да я запиша и тук. Тоест щях да кажа, между 1 и 2 има връзка, нали? Обаче и между 2 и 1 има връзка. И обратната връзка съществува. И тук щях да запиша единичка. Нали? Обикновено за такива графи, които са ненасочени, тая матрица е диагонална по този диагонал. Тоест, каквото пише от горната страна, може да го сгънете по диагонал и същото ще пише и в долната. Това е за ненасочени графи. Така, някакви въпроси до тук за представянето на графите? Добре, за когато добавяме множество връзки от един нод към друг, как добавяме допълнителната информация, те са множество връзки? Държиш я. Връзка, коя информация? Информацията за връзката или информацията за върха? Ето тук, освен това, че е вързано към 2, може да направиш pair някакъв. Или 2, запетайка информацията. Пример. Или тук в тази матрица тя ще бъде не от интиджери, не от булеви стойности, а ще бъде матрица от някакъв клас, който се съдържа информацията, която ти трябва. Може да е string, примерно ако между 1 и 2 имаме връзка, която се казва Ники, тук ще пише Ники, а не 1. В този случай. В горния случай Ники ще го пише ето тук някъде, заедно с информацията, че между 1 и 2 има връзка. Примерно ще е някакъв pair от върха и информацията, която ни интересува. Така, добре, ако няма други въпроси, да преминем вече към как изглежда кода на едно такова представяне на граф. Най-простия начин, т.е. най-лесно, можем да представим граф с случая с
списък на, т.е. матрица от списъци. Това е начинът на представяне на граф чрез списък на съседи. Правим си една матрица, която има толкова наброй елемента, колкото са върховете. В тази матрица, нейните стойности са списъци. Тоест, правим нещо е такова. Това е матрицата. Това са списъците във всеки един от елементите на матрицата. Сега, друг е въпрос, че тук най-оптимално или поне по-добре да не работим с списък, а с свързан списък. Нали? Защо? Защото можем лесно да махаме и да слагаме елементи на произволни места. Можем да слагаме елемент отзад, може да го махаме бързо, нали? Можем да махаме елемент отпред или от произволна позиция, което при списъка е по-сложно. Сложно от гледна точка на това, че трябва да пренареждаме целия списък. Да, защо не? Така ще имаш бърза проверка, бързо добавяне и бързо махане. Факт, да. Един масив от хеш сетове ще ни даде много добър перформанс на това нещо. Що? Ами казвам така, искам на първия хеш сет да видя има ли стойност 4, т.е. има ли го върха 4. Колко? Ами константна сложност. Нали? Хеш сета, търсенето му е толкова. Добавянето му е бързо, съответно и накрай премахването също ще е бързо. Така че да, хеш сета би ни свършил прекрасна работа. Тук е дадено с лист, просто защото е по-лесно за обяснение. Това не означава, че това е най-оптималният начин да се представи граф. И какво имаме тук? Ето, на нулеви елемент, това е масив, значи може да броим 0, 1, 2, 3, 4. Това е при положение, че върховете ни са номерирани по някакъв начин. Нали? Имайте предвид, че не винаги даже в практиката почти никога няма да са номерирани. В задачите, които решавате, може би са номерирани, може би не. Но в практиката обикновено тук не говорим за връх 0, а говорим примерно за връх София. Тук говорим за връх Пловдив. И вие трябва да намерите начин Пловдив и София да ги направите в някакъв подходящ тип. Например, да ги мапнете към стринга, да сложите число, за да може да си играете после с числа, което е много по-лесно за компютър. Т.е. да търсите в масив по число, ще ви е много по-лесно. И може да сложите някакъв такъв временен асоциативен списък, в който казвате на София ID-то е 1. Примерно, мапвате София към 1, Пловдив към 2 и така нататък. Оттам нататък построявате графа върху 1, 2 и 3. И когато дойде време да възстановявате вече да покажете, да кажем, на юзера истинските стойности, правите обратното. От 1 връщате на София, от 2 връщате на Пловдив и така нататък. И накрая това е нищо чудно да ви се наложи в практиката. Нали? Да се правят такива връзки. Така. Та в момента, в който графа ни вече представлява върхове индексирани от 0 до N-1, в случая 7 върха, от 0 до 6, може да си представим граф по този начин. Примерно, нулеви елемент в този масив да е с някакъв хешсет или лист със стойности 3 и 6. Първи елемент, защо 3 и 6? Ами нулата има връзка с 6 и 3. Първи елемент, ето го, той има връзка с 6, 3, 4, 2 и 5. 2, 3, 4, 5 и 6. И така нататък, по този начин представям целия граф. Това е един от начините да представим графа в паметта на компютъра. Втори начин, по който може да го представим, ми матрица на съседство. Затова не знам дали имаме демо, но тя би трябвало да е ясна. Правим си двумерен integer масив или двумерен масив от някакъв тип данни, където този тип данни представлява съответно информацията, която искаме да пазим за дадено ребро. Може да е от тип int, ако реброто е примерно с някаква стойност километри. Може да е от тип, примерно, string, ако искаме да пазим, че реброто, да кажем, си има име и така нататък. И съответно, между i и g в този масив, ако имаме стойност, която не е null, тази стойност е информацията за това ребро от i до g. Нали, за произволно i g. Ето по такъв начин с матрица може да си представим граф. Списък от ребра, ами правим си двойка. Примерно source и destination, някакъв клас, и списък или масив или нещо от такива двойки, от инстанции на този клас. Обикновено, когато пишем на C-Sharp или някой културен език, работейки с графи, си правим
класове. Правим си клас Node, който представлява примерно върха, информацията за върха, името на върха, ако щете оригиналното име на върха, преди да го направим да се казва 0, информация за другите върхове, към които е свързан и така нататък. Клас Connection или клас Edge, който представлява информация за реброто, примерно. Source и Destination на реброто или източники там от къде до къде сочи реброто. Може да имаме информация за това ребро, например, име на ребро, стойност на ребро и така нататък. Може да имаме някаква друга информация за реброто. Клас граф, който нали, енкапсулира цялата тая логика. Той може да има списък от нодове, може да има масив от нодове, двумерен масив, ако имаме матрица на съседство. Може да има списък от connection-и. Може да има нод и всеки нод да има списък от други нодове, което е списък на съседите. Този граф общо взето се опитва да скрие сложността или начина по който се представя графа и да ни даде някакво публичен API, през който да извикваме някакви алгоритми. Например, можем да си направим клас граф, който да има топологично сортиране алгоритъм, Dijkstra алгоритъм, BFS, DFS алгоритъм, построяване на някакво минимално покриващо дърво, намиране на поток в граф и нали, извикваме някакъв метод и той вече вътрешно си прави нодове, прави си connection-и и така нататък, които му ги подаваме по някакъв начин. По този начин, използвайки OOP-то и знанията, които имаме, можем да работим на по-високо ниво с графите, като разбира се, вътрешно графите ще се използват максимално оптималния алгоритъм според необходимостта. В повечето ситуации си правим сами тези класове. Понякога може да използваме и готови библиотеки за това. Например, ето тази Quick Graph, Open Source, не апдейтвана от 2008, но като цяло е завършена библиотека, 2011, извиняйте, и върши работа. След малко ще ви покажа демо с нея. С нея може да си построите, примерно, графа, да си му пуснете Dijkstra алгоритъм от произволен връх и той да ви върне пътищата от този връх до всички останали, които са най-оптимални. В повечето ситуации обаче нещата са прекалено, не са толкова дженерик и са доста конкретни, т.е. доста не могат да се решат просто с някакъв алгоритъм от някакъв готова библиотека. Това не пречи естествено да я ползвате. В повечето ситуации трябва нещо по-къстъм да си направим и обикновено прибягваме до това да си представяме графа по наш си начин. Преминаваме към демото да видим различните начини за представяне на граф. Няма да ги анализираме, тъй като в повечето ситуации са тривиални. Например, ето тук. Какво правим? Четем броя върхове, които има графа. Създаваме си матрица на съседство. Ето, integer. Даже тук това нещо... Да, това нещо може да бъде масив от булове, не масив от интове. Тъй като ни трябва да пазим информация от произволен връх до друг, има ли връзка, нали? Има ли ребро, да или не. Само тази информация. Ако ребрата, които четем от потребителя, имаха тегла, тогава би било разумно да използваме int или double, decimal или подходящ или long, съответно подходящ тип данни. В случая ще го направя bool. Така. И ще го ръна. Какво прави този код? Ами, чете колко върхове имаме. Аз ще кажа примерно, че имаме 3 или 4 върха. След това, за всеки от 4-те върха, чете броя... чете списък от всички съседни на съответния връх. Първия ред иска за нулевия връх, втория ред иска за първия, третия за втория и четвъртия там ред за третия връх. И аз му казвам така. Първия връх, айде се опитаме да вкараме ей този граф. Имаме 4 върха. Първия връх към кой сочи? Ми сочи само към 4. Оп. Трябва да вадим единица заради индексите, да. Мога да направя друго, мога да се изхитря и да кажа ей така. Така. И сега си работим с този граф. И казваме. Имам 4 върха, първия е свързан с 4. Втория е свързан с 3. А не, първия... Добре, последен опит.
Ама то на второто взимане майка взима колко броя връзки ще въвеждаш. Не. Взима стринг, сплитва го по интервал и гледа каунт. 4, добре, едно е вързано към 2 и 4, очевидно. 2 е вързано към 3. 3 е вързано към 1 и 4 е вързано към 2. Така, и получихме нещо като е тази матрица на съседство с трута и фолсове. И изглежда горе-долу правилно. Да, правилно е. И това е матрицата на съседство за този граф. Така, ако отидем на следващото демо, това е начин на представяне на графа с dictionary. Това е ситуацията, при която графа, върховете му са с някакви стрингове. Така, примерно, корен на това. Така, четем, какво четем? Четем връзки, докато не получим празен стринг. Окей. Значи, кам така. Между София и Пловдив има, да кажем, ЖП път, който е директен и строя или колко си. Между Пловдив и, да кажем, Варна. Кое? Пловдив? Добре, Пловдив и Варна има път. И, да кажем, между Варна и Плевен има. И между Плевен и София. Така. И ето това ми построява списъка на съседите. София е вързано с Пловдив и Плевен. Защо? Защото между Плевен и София има път и между София и Пловдив има път. А Пловдив е вързан с София и Варна. София е Пловдив, Пловдив и Варна. Варна е свързана с Пловдив и Плевен. Ми, ето, свързана е. Така е. И Плевен е свързан с Варна и София. Това нещо наричаме списък на съседите. За всеки един от градовете, които съм въвел, имам списъка от градовете, които съм съседни. Как го правя? Ами, използвам dictionary от string и лист от стрингове. Тоест, не използвам масив от листове, а използвам просто dictionary от стрингове и лист от стрингове. За всеки един връх, който чета, ако нали, някакво име чета, ако го няма в това dictionary, го добавям и добавям неговия, нали, добавям празен списък и добавям към този списък на този връх, този към който той сочи. Ако графа ми е насочен, примерно, не добавям обратната връзка. Обаче, ако не е насочен, тогава и от second добавям към first. Ето, от second добавям към first и от first добавям към second. Кога не добавям? И когато first и second са равни, т.е. имам примка. Нали, казвам, ако между Пловдив и Пловдив има път, го добавям това нещо само веднъж. Нали. Само от Пловдив към Пловдив, втория път Пловдив към Пловдив няма да го добавя, защото ще се различи. И това е някакъв начин да си представя тези връзки преди малко, които разглеждахме, като списък на съседите. След това за всеки нод, т.е. за всеки връх в графа, изписвам името на върха, нали, node.key, това го учихме в дикшенаритата, и за всеки neighbor в node.value, от какъв тип е node.value? Не. Лист от стрингове. Точно така. За всеки елемент в този лист от стрингове, изписвам съответно кои са елементите вътре. И така получавам, че към София неговите съседи са примерно Плевен и Пловдив. Така. Това е един от начините да си представям графа и връзките в него. Друг. Списък на съседите. Втори вариант. Този от слайдовете в презентацията. Имам граф. В графа имам масив от листове. Нали, преди малко имах dictionary от листове, тук имам масив от листове. А с тази разлика, че тук този масив от листове, елементите в него ги взимам по индекс. Нали, 0, 1, 2. А в dictionary-то от листове ги взимах по стринга, съответно, който съм въвел. И този граф тук е изключително прост, т.е. няма нищо друго, освен да пази списъка на съседите по този начин. И ето, вкарвам тези данни, правя си нов граф. Давам му масив от листове, казвам на нулеви елемент. Нулеви елемент на съседни са 3 и 6, на първия 2, 3, 4, 5 и 6 и така нататък. На всеки от върховете описвам кои са техните съседи. После, ако искам да взема, да кажем на този граф, да изкарам на всеки от върховете му неговите наследници, какво правя?
Еми от и до размера на елемент, добро елементи в графа, т.е. добро върхове, взимам този елемент от масива, тук, съответно, взимам втори елемент, взимам този списък. И на него му форичвам всеки един от елементите и ги изкарам на конзола. И резултата... Така, и резултата от това нещо е следния. Ето това. Което е също като в демото тук. Така, и друг начин за представяне на графа. Четвърти начин с ООП. ООП, при което всеки връх... Нали, до сега как работихме? До сега върховете бяха някакво число интегър, а ребрата бяха... т.е. върховете тук бяха индекс, бяха интегър, а ребрата имаха стойност int, т.е. някакъв друг интегър. По-скоро тук. Нали, имахме информация от даден връх до даден връх, има ли път или не. Или каква е стойността на пътя в интегър, или каква е стойността на пътя в стринг. Малко по-адванст е варианта, при който за всеки връх си имаме инстанция на node и за всяко ребро си имаме инстанция на edge, което ни позволява да си играем малко повече с граф. Тоест, ето, edge може да има target, може да има предшественик, т.е. source, target, може да има distance, може да работи с абстрактен тип данни. Например, мога да кажа, този edge работи с каквото му го дам. Един път с double, примерно, друг път мога да работи с integer. Ще го сетнем като стартъп. Също, node. Node може да е да си има име, а може да си има и някаква друга стойност. Примерно тип T. И така нататък. Сега няма да го правя, защото ще се усложни много кода, нали, тук трябва навсякъде да правят темплейтни класове. Но идеята тук е, че може реброто да поддържа всякакъв тип данни за информация за него, а пък върха да поддържа всякакъв тип данни за, примерно, име на връх, стойност на връх и така нататък. Тоест може да бъде по-абстрактно. И съответно графа как изглежда? Ами, за всеки връх по името му имам инстанция на node. И това са ми нодовете. Когато добавям node по име, създавам си нов node и го вкарвам в списък с нодове. Когато добавям connection от един node до друг node с определена дистанция, какво правя? Намирам нода, ако го няма, би трябвало да го добавя, добавям connection, точкат connection на нода, с този, към който искам да отида, и съответно дистанса, към който искам да отида. Ето го нода, класа node. Той си пази списък от конекции. Т.е. списък от ребра, към които той е source. И това е някакво малко по-такова различно представяне. И тук да кажем какво би се записало в този... в тези данни, да кажем за ето този граф тук. Би се записало така. Node номер 3, т.е. node номер 1, има connection към 4, има connection към 2, с размер примерно единица. Това е списъка с connection-и на node 1. Node 2 примерно има connection към 3, и това е релация към обекта 3, и примерно стойността на този връх е примерно 1, тъй като тук имаме граф без тегла. Горе-долу по някакъв такъв начин може да бъде представен този граф с тези класове. Сега това не е най-оптималното представяне, нито е най-често използваното, но пак е някакъв начин да се види, че тези ребра и върхове могат да бъдат не просто интегър и стрингове, а могат да си бъдат цели инстанции на нормални класове, каквито сме учили. И този граф как се използва? Добавяме някакви нодове, добавяме някакви конекции от този връх към този връх с цели класи стойност, еднопосочна, двупосочна стойност, и накрая караме графа да се принтира. Съответно, логиката за принтирането си изцикля всички нодове, намира техните конекции и изписва към кой връх те сочат и съответно колко е стойността на този връх. И това, ако го пуснем, изглежда по някакъв такъв начин. Ето. А има
връзка към B със стойност 14, към C със стойност 10, към D със стойност 14 и така нататък. Аз ви съветвам, като седнете вкъщи, да не гледате демата, а да се опитате сами да си имплементирате граф. С матрица, с списък на серии, да видите какви трудности имате и след това вече, когато сте готови, да погледнете и кода тук. Така, може да разгледате и кода на тази библиотека Quick Graph. Ето тази. Която ви дава на готово някакъв клас, който се казва Prim Undirected Graph. Или клас, който се казва, не знам, Directed Graph, сигурно има и такъв. И му казвате. Върховете ми са от тип int, т.е. или ребрата ми са от тип int, а пък върховете ми, или ребрата ми са от тип int. Върховете ми са от тип int. Мога върховете ми да са от тип string и съответно тук да подавам добави връх София. Това е общо взето клас, който работи доста абстрактно. Така. И тук му казвам, между София и Пловдив, примерно, има връзка. И когато съм готов с тези... Така, и когато съм готов с създаването на графа, билдва си вече проекта, вече мога върху него да приложа различни алгоритми. Примерно мога да кажа, ако беше... Примерно искам максимален поток. Нали? След като съм казал естествено, че на между София и Пловдив капацитет, който може да превозват моите камиони е 10, нали? За да може Max Flow да работи. И тук си избирам един от няколкото алгоритъма, Edmund Karp, примерно Multisource Sync, стандартния Maximum Flow, това не го знам. И избирам си няколко от алгоритмите, които ще ми намерят максимален поток в граф. Или няколко от алгоритмите, които примерно ще ми построят минимално покриващо дърво. Prim, Kruskal, тук явно има само Kruskal. И му казвам така, Pitch, искам еди какво си, примерно от еди кой си връх да започнеш, работя с еди какъв си граф, над и графа, направи, върни минимално покриващо дърво върху него. И общо взето, тук предполагам, че има вкарани доста различни алгоритми. Има за търсене в граф, за най-кратък път в граф. Ето, примерно, за най-кратък път в граф мога да използвам Dijkstra, Floyd Warshaw, примерно. Белман Форд, кажем. Знаеки естествено, че, примерно, ако има отрицателни ребра, Dijkstra няма да ми свърши работа. Ще ми свърши работа друг алгоритъм. И така нататък. Това са готовите библиотеки за графи. Някой преди вас вече е написал съответния алгоритъм. Може да ги използвате в production проекти. Предполагам, че са използвали на оптималния начин да представят, т.е. да на оптималния начин да имплементират алгоритъма и най-якото, че ги получавате на готово. Ако се интересувате, хващате, отваряте тази библиотека и гледате как са имплементирани съответно алгоритмите вътре в нея. Примерно. Така. И отваряте алгоритми. Точка. Интересувани максимум flow. Алгоритъма. Примерно ето този. И гледате. Това крашна. Интересно. Добре, идеята е, че може да си отворите с произволен декомпилатор, може Just Decompile да не крашва, не е ясно, може и OSPI също да работи, но си го отваряте и си разглеждате как изглежда имплементацията на Open Source, защото я свалихме от CodePlex, така че... Да, прав си. Така, окей, отваряте примерно и гледате... Алгоритмите, алгоритъма за Maximum Flow и намирате имплементацията на Edmund Karp Maximum Flow. Не е най-качественият четим код, но горе-долу може да видите как е имплементиран. Моля? Да, може, мисля, че има... имаше... Да, може, ето. Ами, не мога да ти кажа за WPF.
Мисля, че може да ти изкара във формат някакъв пример XML, друга библиотека ти е нарисувала този XML. Тя има ли, работи ли с графи като цяло? Може да си построиш графи, да си го нарисуваш. Граф Sharp. Супер. Добре. Open source. Идеално. Добре. Идеята тук беше, че има и библиотеки, които можеш да използвате на готово. Сега на изпита дали, какво да ви посъветваме, дали да използвате тази или да си ги пишете сами, както си прецените. Сега никой няма да ви... Всъщност не, вие не можете да използвате тази. Добре, ами още по-добре, значи трябва да се научите графите, как да си представяте графите и да си научите алгоритмите върху тях. Това е супер. Но в продъкшен код може да си използвате готовите библиотеки. Идеята все пак на изпита е да научите нещата как работят, а не да знаете, че може да направите една инстанция на един граф, да му дадете три стойности, да му дадете две отрицателни ребра, да викнете Dijkstra и после цял ден да се чуете, що нали, алгоритъмът ви не работи, примерно. Така, видяхме как се представят графите, може да си ги разгледате и демата вкъщи, по-обстойно, няма да спираме толкова на тях, защото не са и толкова интересни. Ето това, София Пловдив. Добре. Така. Продължаваме нататък с БФС и ДФС и след което ще направим кратка почивка. Така, обхождане на графи. Сега ние ще разгледаме след малко алгоритмите за обхождане на графи, БФС и ДФС, които ги знаем вече. Ще видим алгоритми за намиране на най-кратък път, какъвто ще е Dijkstra. Ще видим алгоритъм за намиране на свързани компоненти. Ще видим алгоритъм за намиране на минималното кривостно дърво, Prim and Kruskal. И какво ще чакаме да гледаме? Моля? И топологично сортиране. Нали? Алгоритъм, който ще ни даде някаква наредба на върховете. И това са основните неща, които ще разгледаме. Първата част – обхождане на графи. Идеята е аналогична като обхождането на дърветата. Идеята е да минем по всеки един връх по някакви правила. Например, да тръгнем по връзките между върховете и да минем по всеки един връх. Съответно, има различни начини това нещо да го направим. Може да го направим с... започваме от даден връх. Примерно. След това обикаляме първо неговите съседи. След това съседите на неговите съседи. Нали? Това кой алгоритъм е? Не. Това е БФС. Breadth First Search. Нали? Почвам от един връх, взимам всички негови съседи в дървото, след това всички техни съседи и след това съседите на съседите им и така нататък, докато той се обикалям го по нива, с едно разпръсвам се, пускам, не знам, като пипала от начален връх до всички останали, пускам обикаляне. Това е БФС алгоритъма, сега ще видим каква е неговата имплементация в графите. Примерно алгоритъма ДФС, който също ни е познат от дърветата, той какво прави? Той се стреми да се набута максимално навътре, първо. Примерно, ние винаги започваме тия алгоритми да обхожданията от някакъв връх. Примерно. ДФС-то какво прави? Хваща този връх и почва да се набутва максимално навътре, където може. Обикаля този връх, примерно. След това обикаля този, след това този и наобратно. Нали? ДФС-то вече може да има различни... имплементации. ДФС-то може да каже така, обикалям този връх, след това този, след това този, след това този, след това този, а може и отзад напред. Т.е. да каже, първо влизам най-навътре, обикалям, като се връщам, обикалям този, който съм влязал. Ще видите, примерно, че при топологичното сортиране с ДФС, това нещо има значение. Нали? Начина по който вкарваме върховете в резултата от обхождането. Какво правим с тези върхове, когато ги обхождаме? Това си е наша работа. Може да ги принтираме, нали, както най-често се дава в тези псевдокодове. Може да, примерно, да ги съберем. Може да ги... нещо друго да решим да правим. Можем да видим нещо между тях и съседите им и така нататък. Тоест, извършваме някаква операция. Тоест, където виждате print V, това означава извършваме операция или изваждаме върха V и работим с него, това, което сме решили да правим. БФС и ДФС не са алгоритми за принтане на върховете в граф. Те са алгоритми за обхождане, минаване по всеки от върховете
И какво точно ще правим с върховете, си е наша работа. Може да ги принтираме, може да ги сумираме, може да ги правим нещо друго. Да си припомним бъфс алгоритъм. Бъфс алгоритъм работеше с опашка. Тоест, бутаме в опашката всички върхове, върху които стъпваме. При дърветата първо бутаме в опашката корена на дървото. Това не е първата стъпка. И оттам нататък казваме така. Вадя корена на дървото и вкарвам неговите съседни в опашката. Вадя следващия от опашката и вкарвам неговите съседни в опашката. И нали, тук се забелязва, че примерно, първо ще се обходи това, защото първо е влязло в опашката, след това ще се обходи това, след това ще се обходи това, нали, защото той е влязло трето, след това четвърти и пети приоритет влизат тези двете и те ще се обходят на четвърто и пето място. Съответно. И по този начин, нали, работи опашката, по този начин БФС-то разчита на нея, за да обходи по нива дърветата. Какъв е проблема с графите обаче? Проблема с графите е, че при тях имаме цикли. Тоест, ако трябва да обходим ето този граф, ние ще тръгнем. Така, ще го нарисуваме пак. Ако трябва да обходим ето този граф, ние ще тръгнем от произволен връх. Нали? Тук вече нямаме корен на граф. Тръгваме от връх, който си изберем. Този връх може да е началната точка, от която колата ни тръгва. Или началната точка, която си иска в задачата, или началната точка, която ние си изберем на рандом. При отърсенето на свързани компоненти няма значение откъде ще почнем. Почнем от някакъв връх, минаваме по другите и след това почнем от следващия необходен връх, примерно. Какъв проблема тук? Ако приложа алгоритъма БФС, който е за дървета върху тази структура, върху този граф, почвам от този връх. Вкарвам го в опашката. След това вкарвам неговите съседни в опашката. Две, това влиза като трето в опашката, това влиза като четвърто в опашката. След това изваждам две, нали, защото е негов ред. Това го махам от опашката. Това едно го махам. Изваждам две. Слагам всички съседи на две и те влизат в опашката. Това нещо влиза в опашката с приоритет 5. Изваждам 2, вадя 3. Слагам неговите съседи, това влиза 6 в опашката, това влиза 7 в опашката. Вадя 4, това влиза 7 в опашката, това влиза в 8 в опашката. И може да забележите, че ето сега, вече махнал съм 3 и 4, идва ред на 5. 5 е това. И това цялото нещо се повтаря и се завърта циклично. Това е основният проблем на този алгоритъм. Има един много хитър вариант, който тук е описан, който може да използваме, за да избегнем тази цикличност. И този вариант е още на ниво вкарване на върха в граф. В опашката. Ако се върнем на някакъв е такъв граф, примерно, не знам дали такъв беше, почвам от този. Вкараме го в опашката. Вкарам неговите седи в опашката. 2, 3 и 4. Вадя го от опашката и го маркирам като обработен. Тоест, маркирам, даже още когато го слагам в опашката, го маркирам като посетен. Ето, маркирам 2, 3 и 4 като посетени. Когато стигна до 2, вкарвам неговия съсед, този, в опашката, махам 2 от опашката, естествено, и този другия му съсед, аз забелязвам, че той вече е бил в опашката и съответно не го вкарвам втори път. И вкарвам само тези, които не са били в опашката. Това също го вкарвам като посетено и така нататък и общо взето по този начин си гарантирам, че всеки връх ще бъде обработен точно по един път. Алгоритъмът БФС при графи е абсолютно същия като БФС при дървета. С тази разлика, че поддържам един масив, нали най-лесно е да поддържам булев масив с интегери, интегер индекси, може да бъде хешсет, нали, на визите от елементите, в който си маркирам, че дадено нещо е било посетено. В случая, вкарвам първи елемент, маркирам го като посетен. Махам от опашката, т.е. докато опашката не е празна, махам елемент от опашката, обработвам елемента. За всеки наследник C на V, ето тук, за всеки наследник C на V, това нещо трябва да ни светне една лампичка и да ни каже не е ли по-разумно да използва списък на SEI. Той е forEach, тук ще излезе много по-ефтино като бро операции, вместо да минаваш по единици и нули да търсиш единиците, както би станало при матрица на съседство. Та за всеки наследник или всеки от към който имам връх от C, от V към C, ако C не е посетен, го слагам в опашката и го маркирам като посетен. Много е важно вкарването в опашката и маркирането като посетен да става на едно място, да става тук, в момента в който го вкарвам в опашката, защото може да се получат много неприятни такива перформанс проблеми. Когато даден връх, примерно, ако не го маркирам веднага, може така да се завъртят нещата,
че се окаже, че той пак ще влезе, преди да е маркиран като посетен. Тоест, маркирам го като посетен, когато го вкарам в опашката. И общо взето, това е единствената разлика, този ред, тази проверка и това маркиране. Тези три реда са допълнението, което имам в графи, в графите, за да направя алгоритъма БФС. Съответно, това важи и за ДФС алгоритъма. Това ми гарантира, че цикличността ще бъде избегната. Няма да вкарам нещо, което вече съм обработил. Да? Ако има примка, какво става? Ако има примка, ти веднъж вече ще си минал през този връх, нали, в момента, в който го вадиш, когато се опиташ да сложиш неговите наследници, съответно ти ще видиш, аха, това вече съм го извадил, нали, вече е посетено, защото ти си го маркирал като посетен, когато си го вкарал, и тази примка все едно я нямаш. Което по никакъв начин, естествено, не ти... Първо го вкарваш и след това го маркираш като... Да. Просто ще стъпи още един път. Точно така. Да. Ето ти друг пример. Това нещо, вързано с някакви други неща. Е така. И тук имаме примка. Това нещо го вкараш в опашката и го маркираш като посетено. Вадиш го от опашката и взимаш неговите, нали, неговите ребра и на къде сочат. Вкарваш това в опашката, а другото му ребро сочи към себе си. Ама то вече е визитет. Да, вече е маркиран. Да, може да го борите за маркирано, т.е. визитет. И оттам нататък това ребро все едно го няма. Нали? По този начин примката няма да по никакъв начин да повлияе на резултата. ДФС алгоритъма, по същия начин както ДФС алгоритъма в дърветата, имаме някакви върхове, тя ги слагаме в стек. Тоест, защо ги слагаме в стек? Ами за да може по този начин да ги извадим после. Нали? При стека това, което съм вкарал току-що, ще излезе първо. Хващам този връх, той ще излезе последно, извинете. Хващам този връх и набутвам в стека това и това. Вадя следващото от стека и набутвам в стека неговите сей. Това ще седи най-отдолу и ще бъде обработено чак, когато приключа с, когато приключа с тази част от графа. Както и при дърветата. Съответно, отново за да избегна тази цикличност, т.е. да се върна пак там, където съм бил, примерно при този граф, слагам това в стека, слагам това в стека, слагам това в стека, слагам това в стека и само си вкарвам в стека, е така. Нали? Ако нямам тази проверка за визитет. Отново, разликата е в този ред, тази проверка и в not visited, за да сложа нещо в стека и съответно маркирането на нещо като визитет в момента, в който съм го набутал в стека. Оттам нататък алгоритъм е абсолютно същия като дърветата. Съответно алгоритъм е абсолютно същия и като бъфсато, с разликата на структурата от данни, която използвам. Нали? Така, това не е познато от дърветата. Алгоритмите изглеждат по абсолютно един и същи начин, вършат абсолютно една и съща работа, просто работят с различна структура от данни. Съответно, ДФС-то, много по-итеративния, много по-интуитивния му начин на писане, е рекурсивния. Тоест, вместо да се занимавам с тек, тук, където вкарам нещо в стека, просто да, вместо да работя с тек, т.е. ако разкараме това нещо и това нещо, пак ще се получи стек реално, точно така. Стека ще бъде на ниво памет, извиквания на методите в процесора, в паметта на компютъра. Но ето това, вместо да махам нещо и да слагам нещо в стека, аз ще кажа DFS от C. Нали? И вече продължавам да работя с стек, но стека не е очевиден. Така. For each child, викам DFS и проверявам дали е визитът. И по този начин си имплементирам рекурсивно DFS. Ето го, имплементацията. Изглежда много по-кратко. Сега дали е по-бързо? Най-вероятно не, но разликата не е голяма. Дали, извикването на функции все пак има своята стойност. Но това е много по-интуитивно да сетим, да го напишем и да го поддържаме като код. DFS алгоритъм е изключително прост. Извикваме го за избран връх, проверяваме дали върха не е посетен, т.е. това е нещо като псевдокод. Ако върха не е посетен, се занимаваме с него. Ако е посетен, ми връщаме се и функцията не се занимава с този връх. Ако не е посетен върха, какво правим? Маркираме го веднага като посетен, защото в момента го посещаваме, принтираме или вършим някаква работа с него, и след това за всеки от неговите наследници извикваме тази функция рекурсивно. Оттам нататък, за всеки следващ връх, до който този има достъп, ние ще извикваме тази функция, обаче ако
върха вече е бил посетен, тази функция, нали, веднага ще се върне. По-оптимално, естествено, би било този if да влезе ето тук. Нали. Преди още да сме извикали метода, да сме направили извикването, да сме проверили дали нещо е било посетено. Най-вероятно ще имаме двойно по-малко извиквания, ако сложим проверката вътре. Така. И тук обаче трябва да поддържаме този масив visited, който може да бъде външен за този метод или може да бъде подаван като референция тук на всяко извикване. Ако енкапсулираме алгоритъма в отделен клас, което ще е по-добрия вариант, не е нужно да предаваме всеки път референция към една и съща памет и може да си направим локално поле, което да бъде от тип bool масив и да се казва visited. Така, да видим имплементацията на тези три алгоритъма, т.е. BFS, DFS и DFS рекурсивно в C-Sharp. Не е насочен, защо не е насочен? Ти имаш списък с съседи. Този списък с съседи вече, когато си построил графа, нали, насочеността на графа е до момента, в който построиш данните в паметта. Оттам нататък ти вече знаеш на този на върха А, кои са неговите, нали, преки съседи. И това е информацията, която му трябва на този алгоритъм. Дали А сочи към Б и дали имаш и Б да сочи към А, това алгоритъма не го интересува. За него е важно да знае от А кои са му съседите, нали, за да работи. Ето тук имаме по-бавната имплементация на BFS, списък на съседи, а с матрица на съседство. Тоест, онази табличка, която казва на ития връх и жития имаме ли ребро и колко е голямо то. Почваме от някакъв ноут, правим си опашката, вкарваме този ноут в опашката, маркираме върха като посетен, а посетен връх може да имаме като, нали, в случая посетения връх много лесно го маркираме. То е integer, то е индекс в масива visited. Обаче аз мога да маркирам примерно стрингови върхове, като си направя коя структура от данни. Hashset. Hashset от string. Или hashset от в случая int. И мога да вкарам в този hashset съответния връх, който съм посетил. И как ще изглежда това нещо? Ай, ще го направим от int. Ако не използвам матрица, а хешсета ще найде по-бавно. Как ще изглежда? Ами visited.add и добавям нода. След това, трябва да мога да проверям дали даден елемент е visited. Как? Ами visited.contains. Нали? Супер бърза операция от OBS. Мистрихме от и. Така. И друго. Маркирам връх като визит. Как? Еми, visited.add върха и. Нали? И по някакъв такъв начин бих могъл да си имплементирам алгоритъм. Сега това BFS Traversal мога да го направя темплейтен и да работя с така. Хешсет от T notes. Къде имам notes? Аха, това бе Q T. Това е T. Не, това е дали има връзка или не. Индексите тук не са ОК. Тук мога да направя примерно ето това, нали, дали Тук всъщност трябва да имам списък от списъци от те. Нали? Малко ще се усложни имплементацията и по такъв начин мога да работя. Така, graph.count. Как проверявам? Ами, тук търсенето ще е малко по-бавно. Може би трябва да си направя dictionary от граф, за да мога бързо да търся в него. И така нататък. Тоест, мога да си го направя това нещо абстрактно. И това са структурите от данни, които използвам. Dictionary от T и list от T и hashset от T.
И в тези ще си пазя, те ще ми бъде типа данни, с който ми работи алгоритъм. Айде да се напънем да го измислим. Искам да взема наследниците на даден връх. Граф от current node. Това са ми nodes, които трябва да обработя. За всеки node, това е алгоритъма, за всеки node в моите наследници, това са ми наследниците. Аз какво трябва да направя? Трябва да проверя първо дали имам път е ясно, тук го пише. Ако тук имам в списъка с съседи, го имам този връх, значи имам път до него. Трябва да проверя дали е използван. Как? Ето този. Ако не е използван, нода, вкарвам го това трябва да преименуваме. Вкарвам го в опашката. Кое не го кефи? Има нещо, което се казва node. Добре, наследник. Примерно. Ай, трябва да го добавим, че е visited. Ами как? Visited.add от node. Пример. Visited не е dictionary. Visited е хешсетен. Да. Dictionary-то го ползваме, за да запазим на всеки връх, съответно списъка с неговите наследници, който после тук форичваме. Още едно-две неща може би трябва да оправим. Как да си построим графа? Построяваме си графа с... горе-долу. Всъщност ние, защо този клас не си го инстанцираме? И кажем така, тук малко хакчета. Граф, т.е. алгоритъм равно на new. Ще си го направя от string. New. И сега ще направя един метод тук, който да добавя връзка. Примерно, public void add connection. Source от T. Source и T destination. И какво правим? Ако в тук тези неща ще ги направим нестатични. Ако в графа нямам key, който да е source, съответно си добавям this.graph.add new source и new list от t. И след това казвам this.graph от source.add destination. Моля. Ако го няма, точно така добре, мерси. И този main метод ще го изнесеме на друго място, в друг клас, който ще окръстим програм. И това ще го направим да се стартира. И сега, казвам така. App connection. София. Примерно. Пловдив. Също трябва да направим и друго. Ако нямаме destination, да го добавим и него. София и Пловдив, примерно. София и Левен. И Пловдив. И Бургас. И да пуснем алгоритъма върху бъфсъто, да го пуснем върху София. И да видим какво ще се случи.
exception, no reference. Не сме инициализирали на dictionary-то не сме инициализирали, нито visited. Да. BFS Traversal от T конструктор, който казва this.graph. Да, правят, няма лошо да правят, ама... А, най-вероятно заради това. Така. И this.visited равно на new hash set. Така. Я видим сега ще пиштили. И ето, по такъв начин с BFS сме обходили тази структура от данни. Логично е София, Пловдив, Плевен на второ ниво и на трето ниво Бургас. Представят си го София, Пловдив, Плевен, Пловдив и от Пловдив имаме връзка към Бургас. То всъщност се получи някакво дърво, но въпреки това, почвайки от това, обхождаме това, неговите съседи, Плевен и, на Пловдив и Плевен и след това на третото ниво обхождаме Бургас. Ако тръгнем от Бургас, най-вероятно ще ни каже само Бургас. Да. Нормално, нали, защото ние имаме еднопосочен такъв, еднопосочни ребра. Не всички отиват в Бургас, но в Бургас никъде не можеш да отиеш. По-скоро това важи за София, но да кажем, че така. А може да си добавиш, нали, може да направиш обратно, ако искаш насочен граф, т.е. тук е един бул, two-way, нали, да кажеш, ако пича, който вкарва данните, иска двупосочен път, значи му вкараме обратната релация. От destination към source. Да, да. Е, сега се получи такъв граф, който е не насочен граф. Ето случая. Аз ще му кажа, искам от София към Пловдив и от Пловдив към София. От София към Плевен и от Плевен към София и от Пловдив и Бургас и обратното също. Сега ако пусна от Бургас... Нещо не ни намира визитът. Моля? Оф, да, с съксесор, не на от. Тук спишем глупости. Да, и ето, от Бургас, Пловдив, София и Плевен. Такива са ни връзките явно. Така. Това не е такъв абстрактен алгоритъм, само мога да го извикам с... Даже ако тук съм си написал var, мога да го извикам с integer стоености. И примерно, искам между нулевия и първия да има връзка, между първия и втория искам да има връзка, и между втория и третия искам да има връзка. Връзката е еднопосочна и искам да пусна BFS от нулеви елемент. 0, 1, 2, 3, както би трябвало да работи. Ако го пусна от 2, най-вероятно 2, 3 ще му даде само. Да. Общо взето това е ако искаме да работим по-абстрактно. Сега тук това нещо, това T, може да бъде integer, може да бъде string, а може да бъде и произволен клас, който си напише, примерно public data. Е така, в който клас примерно може да си пазя на различни данни, примерно city name. Нали? Достатъчно е да направя тук, да си направя тия инстанции. И да кажа, че между този и този има релация и така нататък. Оттам нататък вече си е работа на алгоритъма да си поддържа графа, работа си му е да си поддържа визитът и така нататък и да ми обходи съответно данните. Ако имаме два отделни графчета, т.е. два свързани компонента, ако пусна BFS от тук, ще обходи само тези тук. Няма как, нали, да мине по тези неща. Просто нямаш връзка от тук към тук. Ами, можеш да видиш след като си пуснал примерно BFS-то,
от даден връх, ако ти интересува, можеш да разбереш колко си обходил, колко елементи имаш в визите списък. Ако той е по-малък от броя елементи, от броя върхове, които имаш в графа, значи имаш повече от една компонента на свързаност. А в случая това обаче не е важно, защото на нас този алгоритъм ни трябва, за да намерим броя, т.е. не броя, да намерим някакво обхождане, тръгвайки от определен връх. Ако другите не са свързани с този връх, значи те очевидно не ни интересуват за конкретното изискване на алгоритъма. Така, това е BFS-то. BFS-то няма да го пренаписваме, но може да повярвате, че и то работи коректно. Алгоритъмът същия, който беше и на слайдовете, т.е. работим си с стек, бутаме си в стека, когато извадим някой връх, всички негови наследници съответно ги обхождаме и ги вкарваме и тя в стека и ги маркираме като посетени. Ето тук имаме някакви градове. Така, имаме някакви градове и пускаме DFS по тях. Сега не мога да ви нарисувам град, защото ще ни отнеме доста време, но това горе-долу обхождането с Depth First Search върху този граф тук, тези данни. Рекурсивното DFS изглежда по-простичко. Започвате от даден ноут. Ако този ноут не е посетен, т.е. ако ноут е посетен, излизате. Даже тук може би е по-хитро. Това да изглежда така. По-лесен за четене. Ако върхът е посетен, не правите нищо. Оттам нататък добавяте този връх, с който в момента работите в посетените. Вършите работата с него. За всеки от неговите наследници, съответно, минавате рекурсивно и правите същото нещо. Сега ще ви покажа едно трикче, което може да използваме. Ако си спомняте делегатите, може да направите следното. Може да извиквате този алгоритъм DFS с action, който получава int и примерно ще го кръстим action и се извиква това нещо, се случва за всеки един от върховете, които трябва да обхождаме. Action от node. Така. Трябва да подаваме всеки път рекурсивно. Или подаваме референция. Така. И тук трябва, когато го извикваме. Това ни дава възможност, когато се стигне до обработката на даден елемент в графа, да му подам произволен action, който аз искам. Т.е. това прави DFS алгоритъма, рекурсивният, доста абстрактен. И тук мога да му кажа така. Примерно, Higgs отива в console. Само да нагодим синтаксиса. Примерно, само това не знам дали е така. Нямаме систем. Така. Ето. Всъщност тия скоби даже са излишни. Така. И сега, ако пусна този рекурсивен алгоритъм, той няма да прави нищо по-различно от преди малко, т.е. пак за всеки връх ще го отпечатва на конзолата. Обаче мога да реша, че искам да не го отпечатвам на конзолата директно, а примерно да го отпечатвам, т.е. не на всеки ред отделно, а с интервал. И съответно резултатът ще е такъв. Мога да реша, че искам този връх да го сумирам в някаква глобална променлива. Примерно съм и обхождайки DFS-то, всеки път, когато мина през даден връх, да взема неговата стойност и съответно да натрупам в съм, която после да си принтирам, естествено. Мога да направя друго. Мога да преброя колко компоненти на свързаност имам тук. Нали? Това след малко ще го видим, но нека да направим друго. Мога да преброя колко върха имам, почвайки от връх 0, обикаляйки останалите, през колко върха съм минал. За всеки връх искам count++. Нали, не искам да го печатам на конзолата, искам да свърша някаква работа. Коя е тази работа, избирам с този анонимен метод, с този action. В случая работата е count++. Съответно, 7 върха съм минал. Това нещо може да ни помогне много, ако броим компоненти на свързаност. Ето сега, този е 6-я връх. Ще го разкача. Мисъл, ще кажа, тоя не сочи към него, тоя не сочи към него и тоя не сочи към него. Съответно, имам само 6 върха вече. Седмия остана отделна компонента на свързаност.
и от там, от където съм тръгнал, нали, примерно, мога да отида до него, т.е. от него мога да отида в някой друг, но не мога да стигна до него, тръгвайки от този. Нали? И това се явява отделна компонента в случая на обхождането. Така. Добре, и мога да кажа така. Ако count е равно на, примерно, graph.length или там graph.childNode, това ще му направя public. Така не се прави принцип. Но, да не губим време. childNode.length казваме, че графа е connected. Иначе казвам, че не е connected. Нали? Имам повече от една компонента на свързаност. И... ето току-що решихме един проблем, който е намиране на това дали граф е свързан или не. Нали? По този начин. Така, пускам го и сега ми казва, че графа не е свързан, защото ние разкачихме шестия. Обаче сега ще закача шестия, примерно за тоя. И вече граф стана свързан. Така, това е отново как можем да дигнем абстракцията върху обработката и работата с графи. И по този начин. Сега, ако реша, аз мога едновременно да правя count++ и console.writeline на Higgs. Също, т.е. едновременно хем ще пребора, хем ще ги изкарам на конзолата, пример. Така. Това беше лирично отклонение. Важното е да запомните самите алгоритми. БФС, ДФС и как може да направим ДФС рекурсивен. Вие би трябвало да ги помните от дърветата. Важното в случая за алгоритмите е, че трябва да си поддържаме списък с това дали връх е посетен, с цел да избягаме от евентуалната цикличност, която може да имаме. Добре, правим кратка почивка, не се бавете, след 5 минути продължаваме с следващите неща. Следващото, което ще разгледаме, е свързаността на графите, за която вече стана въпрос. Свързани компоненти, както вече говорихме, са компоненти в, т.е. подграфи в ненасочен граф, от които има път от всеки до всеки. В случая в този, ако това цялото го разглеждаме като граф, неговите свързани компоненти са това, това и ето това, тези три неща, които сами по себе си представляват също отделни графи. Така, има много лесен начин да намерим броя свързани компоненти. Алгоритъм е следния. Избираме си произволен връх, пускаме БФС или ДФС за всеки от неговите, за всеки, нали, съседен връх, там, т.е. пускаме БФС за, от този връх. Когато БФС-то приключи, хващаме следващия непосетен връх. Т.е. попълвайки таблицата Visited, нали, ние пускаме ДФС от 0, примерно от 0-вия връх, той попълва Visited. Когато това ДФС приключи, намираме първия непосетен връх и пускаме ДФС за него. И по този начин, съответно, може да преброим колко пъти сме извикали ДФС, толкова на брой свързани компоненти имаме в нашия граф. Ако ДФС-то или БФС-то, съответно, още от първото обхождане мине по всички върхове, значи целият ни граф е свързан и имаме само една свързана компонента в него. Така. Това, нали се досещате всъщност как работи? Почвам от този връх, той пуска БФС или ДФС, няма значение, и обхожда това нещо. След това ДФС алгоритъм приключва. Нали? Така, той е минал по всички върхове, до които има достъп. Това ни е резултат от първото ДФС. Пускаме го втори път върху първия непосетен, да кажем този, зависи от номерацията, който минава по всеки един от тук от върховете, обхожда ги по някакъв начин и каза приключих. Това е второто извикване на ДФС. И трето извикване ще е върху първия непосетен връх. Отново не инициализираме на ново визитът масива, пазим си един и същ визитът масив за всяко ДФС. И примерно следващия непосетен връх е този по номерация. И пускаме пак някакъв БФС или ДФС, който минава по всеки от върховете и това не е третото извикване на ДФС. Съответно, три извикване на ДФС означава три свързани компоненти. Така, това е визуализацията на алгоритъма, по такъв начин работи. Псевдокода за всеки връх в графа, т.е. for за всеки, примерно, от 1
до N, или от 0 до N-1, зависи как сме номерирали ребрата, или for each на всеки от върховете, ако имаме списък с върхове, минаваме и казваме, този връх посетен ли е? Не е посетен, значи пускаме DFS. Този visited масив, който си пазим, си го поддържаме до края на целия този цикъл. Пускаме си го и броим компонентите на свързаност всеки път, когато пуснем DFS. Следващия път, примерно, може при второто минаване тук, нали, ако вече сме минали веднъж с DFS, втория път да се окаже, че този връх е посетен. Тогава нищо не правим. Докато не намерим връх, който е непосетен. Така. И това нещо, всъщност, намира такива компоненти на свързаност. Свързани графи наричаме графите, които имат само една свързана компонента, т.е. с едно DFS обхождане всички техни върхове. Така. При всяка свързана компонента имаме път от всеки до всеки връх. Тоест, говорим за, естествено за ненасочени графи. Ако една компонента е свързана, можем от произволен връх да стигнем до всеки друг по някакъв път, нали, според това как изглежда граф. Как проверяваме дали граф е свързан? Пускаме DFS или BFS, минаваме по всички върхове. Ако сме минали по всички върхове, или броя посетени върхове при първото DFS е равен на броя на върховете в графа, значи той е свързан. Така, това как изглежда като код? BFS алгоритъм е този, който разглеждахме преди малко, няма сега пак да го разглеждаме. Построяваме си графа и правим така. За всеки елемент, т.е. за всеки връх в графа, ако не е посетен, пускаме BFS. BFS-то, минавайки, маркира посетени или не съответно върховете и този масив visited не го променяме, т.е. държим, не го инициализираме наново, а го държим един и същ за всяко пускане на BFS-то. Всеки път, когато пуснем BFS, съответно казваме имаме компонентна свързаност. Казваме колко са компонентите, ако компонентата е само една, тогава казваме, че графът е свързан. Иначе графа има повече компоненти на свързаност, съответно не е свързан. Пускаме това демо. Ето, граф с три компонента не е свързан. Тук горе-долу може да се ориентираме как точно изглежда. Това е едната компонента. Това е втората компонента. Съответно, нулевия, първия и втория са вързани по някакви начини. Третия си е сам връх, а четвъртия и петия са си вързани с себе си по някакъв начин. Така. Сега преминаваме към алгоритмите. Ще разгледаме четирите алгоритъма. Dijkstra, топологично сортиране и Prim and Kruskal, с което ще приключим. Идеята е да разберете за какво служат алгоритмите. Ние сега ще ги разиграваме с картинки, с слайдове, ще видите кода. Не е нужно да го не изостявате. Важно е да знаете прямо какви структури от данни работи, и горе-долу какво точно върши като идея. Имаме различни... Dijkstra е алгоритъм за най-кратък път в граф. Намира най-краткия път от избран връх до всички останали. Съответно има и други алгоритми за най-кратък път, които могат да ни влезат в употреба при различни ситуации. Показах ви преди малко. При ненасочен граф без тегла, т.е. нещо е такова, нямаме посока, нямаме и тегла, не е дърво, имаме цикли. Но ако от тук пусна, примерно, BFS от този връх, мога според нивото, в което съм влезнал на даден връх, да определя колко той е далеч от мен. Примерно, този връх е далеч от мен 0, нали? Защото от него почвам. На първата стъпка ще вкарам ето тези двете неща в граф. Те са ми с ниво 2, с ниво 1. След това техните наследници ще влезнат с ниво 2, а това ще влезе с ниво 3. Съответно, пускайки BFS върху този граф, мога да преценя, че разстоянието от този връх е 3. И не само това, всъщност само това, да, това е свойството. Ще я да кажа, че мога с разликите да намеря най-краткия път от всеки друг до всеки,
Но всъщност не е така, защото тук разликата между тия двата не е 0. Така, това е БФС, което мога да пусна върху такъв граф, за да намеря най-кратки пътища. Мога да пусна Dijkstra, Белмафорт, например, казах ви, Dijkstra не работи с отрицателни тегла, Белмафорт обаче работи, той би могъл да ни свърши работа. Всеки алгоритъм има различна сложност. Ще видите след малко, че алгоритъм на Dijkstra има различна сложност поред структурите от данни, с които работи. Ако работи с приоритетна опашка, работи бързо. Ако работи с масив, работи съответно по-бавно. Означава, че от А до Б имаш ребро, което има отрицателна стойност. Ами, примерно, C1, как ти кажа, използва се в отрицателни ребра, се използват в потоците. Тоест, ако от тук до тук имаш капацитет 5 и ти от този капацитет си използвал 6, значи си на минус 1, примерно. Или може да направиш обратното ребро, ако капацитетът ти, примерно, е 3 от 5, може да направиш обратното ребро с 2 или с минус 2, нали, съответно, както искаш. Това ти е... Сега, ако си представяш градове и пътища между тях, няма как да имаш отрицателни. Също така в графите не винаги е задължително да бъде изпълнено уравнението на триъгълника. Нали знаете, че сумата от двете страни винаги е по-голяма от третата. Това не винаги може да разчитате в графите. Ако това са ви пътища, най-вероятно това е вярно. Нали? Тук ще е 5, тук ще е примерно 8, тук ще е 6. Нали? Винаги сумата от всеки две ще е по-голяма от третата. Нали? Правилото на триъгълника. Това ако говорим за пътища обаче. В графите не винаги може да е така. Тук мога да имам примерно 3, тук да имам 1 и тук да имам 1. Нали? Това е абсолютно допустимо. Макар, че няма как такава фигура да бъде нарисувана геометрично, нали? Ако спазвам дължината на връзките, не може да бъде нарисувана геометрично върху двоизмерно пространство, но това не пречи такъв граф да съществува. Тоест, не разчитайте на това условие, когато работите с графи. Така, Dijkstra. Dijkstra намира най-краткия път от връх А до произволен друг връх, тоест до всички останали върхове в графа. Не, тя може да работи с тегло 1. Тоест, ще ти свърши работа с тегло 1. Ако обаче хем нямаш тегла, хем нямаш посока на ребрата, тогава най-добре ДФС. Много по-бързо ще работи. Така, Dijkstra намира най-кратък път от избран от нас връх до всеки останал. Най-често се използва, за да се намира път от избран връх до произволен друг. Нали? Въпреки, че намира и останалите най-кратки пътища, ние използваме за това нещо. Така, най-кратък път може да означава различни неща. Най-кратък път се го дефинираме ние. Най-кратък път е абстрактно понятие. Не винаги най-краткият път е пътя с най-малки тегла. Може най-краткият ми път да бъде пътя с най-големи тегла. Тук вече зависи как правя сметките между върховете, между ребрата и как правя проверката дали върха ме устройва. Примерно, Dijkstra може да ми намери най-дългия път в нециклитичен граф между два върха. Нали? Защото ако е цикличен, ясно е, че най-дългият път колко ще е? Безкрайност, да. Защото аз мога да се завърта по един цикъл, стига той да е положителен обаче, защото има и отрицателни цикли, отрицателни ребра, тогава мога да пък да се завърта по тях и да на минус безкрайност да получа като стойност. Така, Dijkstra ни върши тази работа при положение, че следните условия са спазени. Нали? Ребрата могат да бъдат насочени или не, това няма значение. Върховете, т.е. теглата на ребрата не е задължително да са дистанс. Това какво означава, че не е задължително да бъде спазено правилното на триъгълника, за което ви казах. Т.е. Dijkstra ще работи върху граф, който има две ребра, примерно по едно, и едно с три. Тук това нещо не му пречи на Dijkstra. Има алгоритми обаче, на които им пречи. Има алгоритми, които разчитат на свойството на триъгълника, за да си оптимизират работата. Dijkstra не е от тях. Така. Друго много важно условие е, че теглата винаги трябва да са положително число или 0. Нали? С отрицателни ребра Dijkstra няма да ви даде верни отговори. Най-краткият път не винаги е един. Тоест,
Той ще ми намери най-краткия път между... Ето един типичен пример. Тръгвам от тук, до тук с дължина 1, от тук до тук с дължина 1, примерно. И от тук до там, до където искам да стигна, с дължина по 2 на 2. Примерно. И от тук до тук имам два пътища. Дикстрата няма да ви върне винаги уникалния път, ще ви върне един от пътищата, който имам. Винаги ще е най-краткия, но няма да винаги да е уникален, защото не винаги има уникални пътища. Така. И не е нужно всички ребра да са достъпни. Тоест, мога да имам някакъв несвързан граф, който, примерно, ако искам да намеря път от тук до тук, нали, ще получа, когато алгоритма, когато Dijkstra свърши работа, ще ми каже път от тук до тук е безкрайност, което ще означава за мен, че път няма. И не е задължително всички неща са свързани, за да работи коректно алгоритъма. Ще изтекли абсолютно всичко, за да го разбера това? Да, със сигурност. Ще мине по всеки връх. Така че няма наистина голяма система от графика, както са градове, света изобщо и така нататък. Как се тръгне да го цикли, това нещо как става? Еми, сега ще виж как работи алгоритъма и ще разбереш. Не е смисъл как разбира, че трябва да спра да цикли, ако между две точки няма смисъл. Не може, не разбира, докато не мине по всички върхове. Значи просто продължава. Продължава си, свършва си алгоритъма, преценява, че не е стигнал до там и ти казва няма път. Да. Или поне няма, т.е. не само, че не е най-кратък, но въобще няма път между двата върха, които търсиш. Ти мога да направиш оптимизация. Ако се притесняваш, че клиента, който ще ти прави заявки, много често ще ти прави заявки между два върха, които нямаш свързаност, можеш да оптимизираш винаги първо да правиш едно DFS или BFS, да видиш има ли от един до другия път, нали, можеш да ги достигнеш. И ако не можеш да ги достигнеш, можеш въобще да не пускаш Dijkstra, защото е малко по-бавна от DFS-то и от BFS-то. Така. Правилото на триъгълника ви казах, че не е нужно да бъде спазено при Dijkstra алгоритъма. Така, можем да се направим на хитри и ако не знаем Dijkstra, да използваме DFS или BFS, за да намерим най-кратък път. Тоест BFS, за да намерим най-кратък път. Как? Ами, ако големината на реброто е 3, ще сложа два междинни върха. Нали? Пътя от тук, тези вече ребра стават с дължина винаги 1, стават ненасочени, съответно, и ето, тук примерно темп 1, темп 2 и Б, пътя е с дължина 1, 2, 3, колкото е бил преди. Тук 1, 2, 3, 4, 5 и ако имам този граф, мога да построя този граф и да пусна BFS и пак да намеря най-кратки пътища от А до всеки друг. Това обаче работи, ако стойностите са много малки. Ако стойностите са големи, примерно ако пъти от А до Б е 1000, трябва да си направя 1000 междинни ребра, което се досещате, че освен че използвам много памет, ами алгоритъм ми няма да е толкова оптимален. Но това е примерно някакъв трик, който може да използвате някъде другаде в някоя задача, примерно. Така. Какво ни е решението за пазене на най-кратката дистанция до момента? Учили сме структурата от данни приоритетна опашка. Знаем, че когато вкарваме нещо в приоритетната опашка, примерно някакъв хип като структура от данни, вкарвайки някакви неща, тя се балансира и всеки път можем да вземем, да изкараме най-малкия елемент от хип, нали така, или най-големия. Така. Тази приоритетна опашка ще ни върши работа именно при работата на Dijkstra алгоритъма. В приоритетната опашка ще вкарваме всички ребра, които имаме от произволен връх. Сега ще сменим батерията на микрофона само. Така, ще използвам приоритетна опашка и всеки път, когато работим с даден връх, всички негови ребра, които излизат от него, ще слагаме в тази приоритетна опашка. От приоритетната опашка всеки път ще вадим реброто, което има най-малка стойност. Ще избираме това ребро и ще стъпваме върху върха, към който това ребро сочи. Горе-долу това ще е идеята на алгоритъма. Стъпките са следните. Първо започвам с граф, който си има върхове,
има си връзки от всеки, примерно, от някой връх към даден, към даден друг, т.е. има си някакви ребра с тегла. Ще използвам върховете и данните, които върха пази, и в данните на всеки връх ще запазвам информация колко е най-краткият път до него. Примерно, в началото на първия връх, от който почвам, да кажем върха А, ще запазя, че пътя до него е 0, тъй като започвам от него. На всички останали върхове, които имам в графа, ще кажа, че пътя до тях е безкрайност. Защото още не съм намерил път. Когато намеря път, ще сложа стойност по-малко от безкрайност, което не е много трудно. Това е първото нещо, което правим с граф. Значи, на всеки връх слагаме безкрайност, на върха, от който започваме да работим с алгоритъма, слагаме съответно 0. Маркираме, т.е. правим си масив visited, както в DFS и BFS, и маркираме всички като непосетени. Избираме си първия връх, маркираме го като посетен, от който тръгваме, и вкарваме вкарваме всяко едно негово ребро. Всъщност, тук някакви други неща са описани, но... Така, тук е кога приключваме с алгоритъм. Приключваме с алгоритъма, когато нямаме какво повече да правим, т.е. нямаме ребра, с които да работим. Така, сетваме текущия нод, с който работим, на нода, от който сме започнали, и ето тук вече започва цикличността. Хващаме от текущия връх ребрата до всеки непосетен връх. Слагаме тези ребра, стойностите им, в една приоритетна опашка. Така, след което изваждаме от тази приоритетна опашка реброто с най-малка стойност и работим с върха, към който това ребро сочи. Как избираме, как апдейтваме информацията дали даден връх има по-малък път или не? Ами, върха, върху който сме стъпили, и върха, с който работим, сега ще го разиграем и ще ви стане малко по-ясно, но върха, върху който сме стъпили, проверяваме дали текущия път, който сме намерили, който обикновено е безкрайност в началния случай, дали пътя до момента на върха, от който тръгваме, плюс реброто, не е по-малък от стойността на до тук намерения най-добър път за този връх. Има голяма вероятност да съм ви излагал. За това ще проверим. Да. Така. Гледаме ето този алгоритъм. Така. Какво се случва? Малко съм го позабрал този алгоритъм, но горе-долу вкараме в приоритетната опашка. Първо започваме от този връх. Правим на всеки негов съсед, намираме най-краткия път от него, от този до този. Тъй като тук в началото е безкрайност, 0 плюс 14, 14 е по-малко от безкрайност. Записвам 14 и вкарвам този връх в приоритетната опашка. Тук 0 плюс 9 е 9, което е по-малко от безкрайност. Записвам 9 за този връх. 0 плюс 7 е 7, записвам 7 за този връх. След това изваждам от приоритетната опашка не реброто, както ви излагах преди малко, а изваждам върха с най-малък път до него. Преди това, естествено, съм разкарал този, защото свърших работа с него. Тук следващия връх, с който работя, е този. Нали, имаме 14, 9 и 7. 7 е най-малкото от тях. Приоритетната опашка ни го дава. Вадя го него и започвам. 7 плюс 10 по-малко ли от 9? Ми не е по-малко, значи не променям нищо тук. 7 плюс 15 е по-малко от безкрайност, ми очевидно е по-малко, и тук записвам 22. Разкарвам 2 от играта и хващам вече в новата ми приоритетна опашка от тези 9 е най-малко. Имаме 14, 9, 22. 9 е най-малкото. Хващам 9 и взимам всички негови ребра към непосетени върхове. Нали? 9 има ребро насам, има ребро и насама. Тия ребра не ме интересуват, защото тия върхове вече съм ги посетил. Обаче 9 има, т.е. третия връх има към това и към това ребра. И започвам. 9 плюс 2 по-малко ли от 14? Да. Махам 14 и записвам 11. 9 плюс 11 по-малко ли от 22? Да. Махам 22 и записвам 20. Т.е. оптимизирал съм си пъти. Намерил съм по-кратък път.
Тъй като до третия връх мога да стигна най-бързо с 9, щом съм успял да стигна до третия връх с 9, значи 9 плюс 11 мога да стигна с 20 до 1 и 9 плюс 2 мога да стигна с 11 до другия. Така, махам вече третия връх от играта и взимам от 20 11 по-малкия. По-малкия е този, 6. 11 плюс 9 е 20. 20 е по-малко от безкрайност, значи тук записвам 20. И махам този връх от тук. И тук вече имам 20 плюс 6 е 26, не е по-малко от 20, значи 20. И от първия до този връх мога да стигна най-бързо. Значи как бяха? 11, 7, 9, 20, 20. Значи 11, 7, 9, 20, 20. Айде да видим това вярно ли е сега. От този до този мога да стигна по този път. По-малко е 9 и 2, 11, по-малко от 14. От този до този мога да стигна със 7, нали, директно. Ако тръгна да обикалям, няма да спечеля особено много. Няма да стигне, да. От този до този е 22, тук така е 20, така ако мина става доста повече. Еми да, тук е 20 и тук също мога да стигна с 20, ако направя този път. Факта, че всеки път избирам връх, който има най-малка... Да, това беше хубавото свойство на този алгоритъм, че всеки път, когато избирам връх, който има най-малка стойност, аз си гарантирам, че тръгвайки от него, аз ще намеря най-малките пътища нататък. Тоест, до този път аз по-бързо не мога да стигна. И няма смисъл и да се връщам, защото аз съм си намерил най-малкия път. Тоест, ако почнем по индукция, ако хванем един връх и до него сме стигнали по най-бързи възможен начин, и тръгна по някои от неговите ребра до всеки следващ и оптимизирам пътя, нали, всеки път оптимизирам пътя, то пътя, който ще постигна тук до този връх, винаги ще бъде минимален. Доказателството на този алгоритъм, той случи в някои специалности, някои университети, е някакъв такъв подобен. Идеята тук е, че може да разчитате на това, че винаги, избирайки най-малкия връх, винаги ще стигате с най-кратък път до следващите ребра и винаги ще успявате да изваждайки, нали, върха с най-кратък път, той винаги ще е оптимален. Никой няма да може да стигнете с по-малък от него. Що? Ами защото имайки неотрицателни върхове, неотрицателни ребра, няма да може да стигнете до този минимален връх. Нали? Ако този е 9 и той е минималният до тук от всички, които са още в играта, каквото и да правя, никога пак няма да стигнат с 9 до него. Нали? Винаги ще е 9 плюс нещо, плюс нещо, плюс нещо. Или плюс 0 да е, дори пак няма да е по-малко от 9. Това е алгоритъма. Това, което ви казах преди малко, го забравяме за върховете. И даже сега ще ви пусна тази анимацийка. Да видите горе-долу как се разигра. Ето 7, 9 и тук записваме 14. След това взимаме най-малкия, случая 2. 7 и 10 е 17, не е по-малко от 9. По-малко е 22 от безкрайност и този вече го махам. Взимаме следващия 3. 9 плюс 11 е 20, оптимизирахме. 9 плюс 2 е 11, пак оптимизирахме. Хващаме следващия по-малък 11. 11 и 9 е 20, по-малко от безкрайност. И тук 20 плюс 6 не е по-малко от 20. Няма нищо да оптимизирам. Това е горе-долу алгоритъм. Аз ще изрежа от видеото онази глупост, която казах преди малко. Така, и това е всъщност алгоритъм. Минава през всички възли, през които имаш някаква свързаност. В случая този го прескочихме. Взето ще го прескочим, защото нямам връзка до него. От свързаните не. Би могъл да пропусне, ако нямаш път до него. Тоест, ако тук имам примерно Y, който сочи към I и тръгам от A, никога няма да мина през Y. Нали? Той не е част от компонентите ми на свързаност. Моля? Да. Друго нещо, мога да... Всъщност, видяхме какво получихме. По този начин получихме най-кратките пътища от този до всеки друг. Нали? По-бързо няма как да стигна до всеки един от тези върхове. Да, използва се в GPS-ите, използва се в рутерите, използва се на много места, където търсиш пътища. Най-кратки. Всъщност не е бавен, защото колко ти е сложността на този алгоритъм? Колкото ребра имаш.
Нали така? Тоест, ти минаваш по всяко ребро поведнъж. Взимаш този връх, минаваш му по ребрата, триеш го. Този връх, минаваш му по ребрата, триеш го. Нали? И общо взето, сложността ти е Е, броя... Да, да. Използвайки теглата на пътищата, с тях, нали, успява да... Пак ви казвам с положителни само. Добре, а как ще вземем самия маршрут след като? Може да използваш някакъв трик, като например да кажеш окей, стигнах до Ж с 24, предшественика ми е Д. Нали, ти това го знаеш. Ти знаеш, че от Д си стигнал до Ж, нали така? И знаеш, че 24 е по-малко от безкрайност, примерно. Записваш, преди Ж минах през Д. Преди Д минах през А. И можеш по този обратен път, тия хопове се наричат, да стигнеш до сорса. Ще получиш пътя в обратен ред, но после може да го ревърснеш и да си го използваш. Това се използва на много места, примерно в динамичното оптимиране също. Ако сте стигнали до някъде, примерно до някакъв връх, или там не връх, ни до някаква стойност, и може да кажеш, да стигнеш до тази стойност, идвайки от еди къде си. И после, нали, идвайки, ще си скочите от мястото, откъде сте тръгнали и си възстановите пътя. Псевдокода как изглежда? Ами това, което ви казах. Слагаме на всички върхове инфинити за стойност на теглата. Взимаме си текущия нод, който почваме. Записваме, че пътя до него е 0. И почваме в опашката слагаме всички върхове в графа, подредени по пътя до тях. В началото ще имаме една приоритетна опашка, пълна с една нула и с много наброй безкрайности. Тук е много важно приоритетната опашка, с която работим, да поддържа операцията смени стойност. Тоест, в един момент, когато кажа, на този връх най-кратката му стойност беше 24, вече 18, това нещо трябва да преподреди хипа, така че 18, евентуално, ако е най-малък, да изкочи най-отгоре. Нали? Тази операция в повечето ситуации на приоритетни опашки я няма. Не е трудно да се имплементира, но е важна за този алгоритъм. Така, какво прави алгоритъм? Докато имам неща в опашката, маха най-малки елемент. Първият в приоритетната опашка. Тоест, маха върха, понеже в приоритетната опашка имам върхове, върха, който има най-малък път до него в момента. Нали? Това, по този начин избирахме върховете. Ако пътя до него е безкрайност, прекъсваме. Това защо се прави? Ами за да може върховете, до които не можем да достигнем, да не се разглеждат. Например, ако сме накрая, ако сме стигнали, обходили сме си графа и сме вкарали предварително, както тук пише в алгоритъма, всички върхове, тогава тези ще влезат също, обаче трябва в един момент да излезат от опашката, за да не зациклим и просто ще бъдат изкарани със все този if. След това, за всеки наследник на V, всеки връх V, наследник на текущия връх, с който работим, проверявам дали пътя от моя до новия, т.е. това, което имам в момента, примерно А, дистанс от А, плюс реброто, дали не е по-голямо, т.е. по-малко или по-голямо, зависи какво търся, от текущата стойност, която имам тук, която може да е безкрайност, може да е някаква друга стойност. Ако това нещо е по-малко, сумата от тия двете, оптимизирам. Т.е. замествам тази стойност с сумата на А плюс В. Така. И след това пренареждам приоритетната опашка. Защо? Защото съм променил някаква стойност вътре в нея. В Wikipedia също има хубав такъв псевдокод. Ето. Вкарваме всички върхове в приоритетната опашка. Това прави ето този код. След това, докато приоритетната опашка не е празна, махам най-малкия връх на всеки негов съсед, събирам, това е доста подобно на динамичното оптимиране, за всеки негов връх, всяко негово ребро, извинявайте, до което ме води към някакъв връх, се опитам да оптимизирам, т.е. да намаля най-доброто решение, което съм имал за този връх. Това прилича ли ви на динамично оптимиране? Оптимизираме, използваме най-малките намерени до момента стойности, най-оптималните намерени до момента стойности и продължаваме нататък с алгоритъма, за да намерим за всеки следващ връх по тези стойности. И тук оптимизирам, примерно, пътя до този. Записвам, че съм намерил по-малък. Записвам тук, евентуално, че съм намерил по-малък.
махам този и вече знам, че най-малкият, който тръгна, нали, по-бързо до него няма как да стигне, колкото и да се опитвам. Ето тук, тази операция Decrease Priority на приоритетната опашка казва, ако съм имал върх, който е бил със стойност 22, сега вече той има стойност 20. Това може да доведе до пренареждане на приоритетната опашка и затова се прави тази операция. Как изглежда пренареждане на приоритетната опашка? Ами, хип, ако си го спомняте как изглежда, примерно 5, 10, 20, примерно всъщност 30, всъщност да, няма толкова голямо значение, 40. В един момент това 40, или айде тук някакъв наследник на 40, който има 160, в някакъв момент оптимизирам този път 60 и той стане 3. Хипа ми няма да е валиден, нали? Няма да е коректен. И какво се прави тогава? Ами, това 60 става на 3 и това 3 се избутва нагоре. 3 се сменя с 40, 3 идва тук, 40 идва тук. След това 3 се сменя с 10, 10 идва тук, 3 идва тук и 3 се сменя с 5, 3 идва тук, 5 идва тук и приоритетната опашка хипа си продължава да си бъде хип. Нали? Това е някакъв такъв алгоритъм за балансиране или не знам как се нарича на хип. Избутва се стоеността най-отгоре. И за да се направи това нещо, то не е трудно като операции. И log n операции на брой изисква, се извиква ето тази функция. Decrease priority. Какви модификации може да намерите на този алгоритъм? Някой ме пита как може да възстановим пътя. Ами, можем да си пазим от кой връх сме дошли на текущия. Съответно, по обратния ред може да намерим целия път. Можем да имаме някакъв, т.е. не да търсим от един до всеки друг, а да търсим от един до друг връх минималния път. Кога спираме в такъв случай? Когато го вадим от приоритетната опашка. Вадейки го от приоритетната опашка, но там нататък каквото и да правим с него, по-кратък път няма да му намерим. И това е най-краткият път за този връх, нататък няма смисъл да продължава алгоритъм. Това е някакъв if, който може да прекъсне Dijkstra по средата и съответно да спести някакви операции. Има различни модификации на Dijkstra. А звезда е алгоритъм, който проистича от Dijkstra. Самата Dijkstra може да бъде имплементирана с опашка, с масив или най-бързия вариант с heap. Някаква приоритетна опашка с heap. Сложността. Ами сложността всъщност е броя върхове или по-голямото между броя върхове и броя ребра, защото може да имаме такъв граф. Нали? Когато имаме такъв, никакви връзки между върховете, тогава броя на върховете ще обуславя сложността. Тоест аз ще трябва 6 на брой пъти да измъкна нещо от приоритетната опашка. Нали? Ако пък е супер свързан графа, тогава броя върхове ще ми обуславя сложността. Тоест, сложността ще е, нали, аз трябва през всяко ребро да мина и съответно това ще ми е сложността. Когато извадя ребро от приоритетната опашка или вкарам ребро в приоритетната опашка, аз каква операция правя? Правя алгоритмична операция, т.е. за да балансирам отново хипа, аз избутвам това нещо до върха, съответно log n, нали, двоичен алгоритъм от n, колкото е височината на хипа. Съответно, ако махам връх от хипа, аз какво правя? Еми, махам този, който е най-отгоре и пренареждам останалите пак с някаква такава сложност, за да си запазя пирамидалната структура. Т.е. намирам най-малкия, който знам къде да го намеря и примерно го избутвам до най-отгоре. Така, къде се използва? В GPS-ите. Някой пита, използва се в въздушните, примерно въздушния трафик да се следи, да се намират най-кратки пътища в мрежи, най-различни, не само такива мрежи интернет, ами като цяло мрежи, когато имаме граф, който представлява някаква мрежа. Така, демо на алгоритъма, ние го разиграхме вече, конкретната имплементация ще ви остава да си разгледате вкъщи. Това е едната имплементация на Dijkstra, тази тук, е имплементация с хешсет, а не, с масив. Тук, какво се прави? Еми for each, но намира се най-малкия връх. Каква е сложността на този алгоритъм?
Не. Същото на този алгоритъм е това по N. Нали, където N, да кажем, е броя на ребрата. Което е лошо. Тоест, едно е да имате N квадрат, друго е да имате N log N. Нали, така, спомняте сортиранията. N квадрат при 1000 означава... Не, N квадрат при 1 милион означава 1 милион по 1 милион. N log N при 1 милион означава... Примерно 20 милиона. Къде са 20 милиона, къде са 1 милион милиона? 10 на 12. Така че има огромна разлика точно от какъв порядък е сложността. Но ние тук едната имплементация е тази бавната. Втората имплементация по-скоро не я гледайте, защото имаше грешка в нея. Ето тук се използва, т.е. не че е грешка, ми като цяло това може да се окаже по-бавно. Защото всеки път, когато намеря връх, аз го слагам в приоритетната опашка. И това означава, че един връх може да влезе повече от веднъж в приоритетната опашка, което нали, може леко да забави изпълнението на алгоритъма, но като цяло и това нещо върши работа. По-добрата операция, която може да се сложи тук, е пребалансиране на хипа, т.е. оптимизация на... Първо да вкарам всички върхове и после само да оптимизирам стойностите на... на тях. Така, имаше някаква трета имплементация, която така и не видях. Dijkstra's Link. Това предполагаме някакво извращение. Но да кажем, че ето това, ето това нещо тук е така най-оптималния начин да имплементираме Dijkstra. Може да използвате евентуално ето това нещо тук. Което е дадено в Dijkstra with Priority Queue. Като внимавате с тази операция, може да се оптимизирате. Например, ако даден връг вече влиза в опашката, повече да не се занимавате с него. Нали, да не го вкарате втори път. Или т.е. да го вкарате втори път, но да махнете всички предишни негови вкарвания. Така, това е Dijkstra алгоритъма. Не е нужно да го помните наизуст. Нужно е да знаете как работи и какво точно върши. Крайна сметка. И как може да го приложите. А сега, ако някой ви каже, намери ми най-краткия път от връх А до който и да е друг връх, нали? Или примерно от които са с, да я знам, всички пътища, които са с поне 25 стойност от А, вие може да ги извадите много лесно, защото ги имате. И всякакви други. Или намери ми най-краткия път от А до H. Много лесно. Или от А до I. Може да пусте един път Dijkstra и после да видите тия две стойности. Така. Другите три алгоритъма, които ще разгледаме, топологично сортиране. Така, той е доста простичък, като имплементация, едната му имплементация. Първо, какво е това топологично сортиране? Топологично сортиране е да извадим някаква подредба на върховете, такава, че всеки връх, който е в тази наредба, всички след него, т.е. всички преди него, всъщност такава наредба, при която ако изберем даден връх в наредбата, всички след него нямат път към него. Да, мерси. Точно така. Как се получава това нещо? Ами, ето ви пример. Тази наредба 7, 5, 3, 11, 8, 2, 9, 10. Ако хванем примерно 11, всички, които са след него, примерно 8, 2, 9 и 10, нямат път към 11. По никакъв начин не можем да стигнем от тези върхове до 11. Съответно, това не означава обаче, че от 11 можем да стигнем до тях. Това топологично сортиране се прави, когато искаме да възстановим някаква наредба. Примерно, ако има dependency-та. Представете си, че курса ви по структури от данни алгоритми зависи от курса ви по C-Sharp. Курса ви по бази данни зависи от структури данни алгоритми, а пък курса ви по примерно сервиси, web, примерно някакво, web или MVC, зависи от бази данни. Правим си такъв граф на релациите, т.е. на dependency-тата
И правейки топологично сортиране, аз мога да изкарам списък на курсовете, които вие да учите, така че да не се случи да учите някой курс, за който нямате тези изисквания, които той има. Тоест, да не се случи така, че да учите бази данни, без да сте минали си Sharp. И примерно такова топологично сортиране ще каже: първо учи си Sharp, после учи структуридани алгоритми, след това учи MVC, защото то депендва на структуридани алгоритми. Не че е така, но да кажем примерно е така. След това, примерно, можеш, преди това обаче трябва да си учи бази данни, нали? И той ти прави наредбата. C-Sharp, структуридани алгоритми, бази данни, ако имаш и тази релация, ще да ни изкара C-Sharp, структуридани алгоритми, бази данни, MVC. И да ни изкара тази последователност, при която няма курс, който да трябва да учите и преди това да не сте взели всички негови предшественици. Това е топологичното сортиране. Един конкретен пример, в който това нещо се използва. Така. Друго, където се използва. Примерно един малко по-странен случай, който трудно да се досетим, че е топологично сортиране. Но, примерно, ако имаме часови интервали и се казва, примерно, от тук до тук, примерно, това нещо е заето, от тук до тук е заето, от тук до тук е заето, примерно, а от тук до тук е заето. Ето така. Да се намери, примерно, да я знам, кой е най-оптималният начин да, ако имаме само една зала, да набутаме всичките тия неща, или максимален брой от тях, да ги набутаме в едната стая. Али, максимално много да изкараме от това. Ако кажем, че набутването на едно на един часов интервал в стаята ни струва примерно едни и същи пари. И може да кажем така. Това нещо тук започва след като това е свършило. Това нещо тук, примерно, започва след като това е свършило. Това нещо тук, примерно, не започва. И може да построим този граф. Примерно, това е 1, 2, 3, 4 и това е 5. Можем да кажем така. 1, след 1 започват примерно 3, след 5 започва също 3, след 3 започва 4, примерно, и 2 си е някакъв такъв връх. И може да направим топологично сортиране и да кажем примерно по какъв начин можем да наредим часовете, можем да пуснем и някакво БФС, за да видим, да кажем колко е максималният брой стаи, които може да направим и така нататък. Тоест има различни начини това нещо да го утилизираме, този алгоритъм, и да го използваме. Така, няколко правила за да използваме алгоритъм. Ненасочени графи не могат да бъдат сортирани топологично. Тоест, ето този граф, от него нищо не може да направим. Можем, примерно, да пуснем едно БФС, което ще ни върне някаква наредба, но това няма да е топологично сортиране. Примерно може да ни каже, това нещо е първо, след това е това и това, след това е това, и това и след това е това, примерно. Но това не е топологично сортиране. Също така, ако работим с насочени графи, т.е. Directed Graphs, не трябва да имаме цикли. Т.е. насочени графи с цикли не можем да им направим топологично сортиране. Ако хванем този граф и сложим това ребро, той става цикличен. Съответно, топологично сортиране не можем да направим. Защо? Защото ако почнем примерно от 7, т.е. ние не знаем откъде почнем първо, защото ако почнем от 7, нали, или ако почнем от 5, ние може да се зациклим в някакво обикаляне. Така че топологично сортиране върху насочени графи, не циклични, може да се прави. Така, аз ви показах една задача, която миналата година сме давали, която се решаваше с топологично сортиране. Тя беше с тия буквички, за които ви казах. Примерно нареждаме буквичките и последователността им една след друга, примерно А, Б, С, сме получили А, Б, Е и да кажем С и Е, знаем, че С е преди Е. И можем с топологично сортиране да намерим точната наредба, при която оригинално е бил стринга или една от точните наредби, примерно, или лексикографски най-малката такава. Така. И прямо в такива ситуации топологично сортиране също може да ни свърши работа. Така, има два начина този алгоритъм да се имплементира. Първият е Source Removal алгоритъм, а той е най-лесен. Или той е много такъв интуитивен. Правим си празен лист, намираме връх, към който няма ребра,
първият връх, към който не отиват никакви ребра, това може да го намерим, примерно, от матрица на съседство. Как? Ами, ще обиколим. Ето тук, примерно. Можем да потърсим Хайде да се върнем ето тук. Така. Към кой връх не отива нито едно ребро? Има ли такъв, всъщност? Тук няма. Към 4 отива. Да кажем, че имаме 1-5. Да, тук имаме, да, защото имаме цикъл. Нали? Когато имаме цикъл, нямаме топологично сортиране. Нищо не може да направим. Обаче, кажем, че имаме 5. Нали? И, примерно, цикъла го няма. Тоест, това ребро не съществува. Даже направо махаме това ребро и работим с този граф. Така, намираме връх, към който никое ребро не отива. Кой е този връх? Ми 3. Нали така? Към 3 не отива никакъв връх. Как може да намерим, че към 3 не отива никакъв връх? Ами тук ще пише нуличка и се намираме колоната само с нулички. Може. Може да се оптимизира. Това е начин да имплементираме това топологично сортиране. Намираме този връх, след което записваме 3, махаме върха, нулираме всичко, все едно този връх не съществува, нулирайки всичко, забелязваме, че единицата вече също има само нули. Тоест, махнали сме реброто и примерно взимаме единицата. Към нея нищо не отива вече. Махаме единицата, записваме в топологичното сортиране и махаме всички нейни ребра. Съответно, нулираме ето тук, слагаме 0, и слагаме 0. На двойката имаме една останала единица, на четвърката имаме само 0. Т.е. към четвърката вече нищо не отива. Следващия в топологичното сортиране е 4. И накрая вече изваждаме и 2. Каква е сложността на този алгоритъм? N квадрат. За всеки от nt върха имаме поне едно минаване тук по тези клетки. Нали, един път минаваме да проверим дали няма връх, т.е. дали няма ребра, които ходят към него, и втория път минаваме, за да нулираме съответно записите. Сигурно има и по-оптимални начини, но като цяло този алгоритъм се имплементира по този начин. Намираме такъв връх, махаме го него заедно с всички негови ребра от примерно, ако пазим матрица на, т.е. списък на съседите, махаме абсолютно всички записи, където този връх съществува, и след това работим с новия граф без този връх. И това го повтаряме, докато не разкараме абсолютно всички върхове. Псевдокода казва така. Празен лист. Слагаме всички върхове, които нямат. Вижте, тук псевдокода не ни казва как го правим. Казва ни, слагаш в списъка S всички върхове, които нямат ребра, които отиват към тях. За всяко S махам out от този S, вкарвам го, т.е. махам нода N от S, вкарвам го в списъка L. Списък L накрая ще ни представлява топологично сортираните върхове. След това за всеки връх, към който може да отида през N, съответно махам неговото ребро, и ако накрая се окаже, че вече нямам други върхове, които т.е. ако накрая на алгоритъма се окаже, че в графа продължавам да имам ребра и върхове, значи графа е цикличен. Т.е. не съм могъл от целия граф да изкарам всичките му върхове. Останали са някакви върхове, които не съм могъл да обработя, защото не съм взел връх, към който не отива нищо. Значи имаме някакъв цикъл, който ми пречи това нещо да се случи. Ако съм махнал всички върхове, значи съм получил топологично сортиране и съответно елементите ги имам в L. Нали, съответно, на всяка стъпка вкарвам, когато махна абсолютно всички върхове, които нямат предшественици, вкарвам следващите след тях, като махна техните върхове, на техните ребра, вкарвам всички останали, към които вече почват да не сочат ребра. Ето ви, разигравам този алгоритъм набързо. Тук към А не отива нищо. Нали, това го намирам. Само към А не отива нищо. Махам А и всички нейни ребра. И записваме списък А. Намираме следващ такъв. Б, примерно. Махаме Б и всички негови ребра. След това намираме друг такъв. С. Махаме С и всички негови ребра. Следващия такъв е Д. Махаме Д и всички негови ребра. Е,
съответно е следващия, който няма предшественик, махаме E и накрая махаме и F. И ако разпънем графа, той изглежда по такъв някакъв начин. И знайки тази наредба, ние знаем, че ако искаме да стигнем до C, ние задължително трябва да сме минали A и B. Нали? Дали и двете или не, но със сигурност те са преди C. Така, има още един алгоритъм, който може да използваме за топологично сортиране. Той е малко по-различен и се базира на DFS. Създаваме си празен списък. Намираме си връх, който няма ребра, които отиват към него. Маркираме го като visited, както DFS-то прави. Тоест, за да си избереме връх за DFS-то, си намираме връх, към който не отиват ребра. Добавяме този връх в списъка с резултати на края. И когато съответно достигнем до връх, който сме посещавали, спираме. Що? Мисля да избегнем цикли. И накрая списъка, който сме получили, трябва да го ревърснем, за да получим съответно оригиналния, за да получим съответно наредбата. Ето псевдокода как изглежда. Много е важно, че махаме, т.е. добавяме N към L, т.е. върха, с който работим, към L, когато сме минали през абсолютно всички негови наследници. Нали? DFS-то знаете, че можеше да бъде префиксно, постфиксно, нали така? Т.е. можеше да обработя върха след като съм минал неговите наследници, преди да съм минал неговите наследници, нали си спомнят? Като се учихме обхождане на двуични дървета. Тук избирам, понеже така алгоритъмът ми ще работи, тук избирам, когато съм минал през всички наследници на даден връх, чак тогава да го сложа в списък. Нали? Логично е, че ако съм обходил всички негови наследници, този връх вече става предшественик на тях. Вярно ли е това? Ето това свойство използва този алгоритъм, за да набута, да направи топологичното сортиране. Ето тук има един линк, който ще ви оставя да си разгледате. Моля? Mark temporarily, когато вече си го визитнал. Mark temporarily, когато има някакви наследници негови, които още не си посетил. Тук е някакво отцветяване на графа. Се прави, нали, на... Така се нарича отцветяване на графа, когато го маркваш по един или друг начин. Ако отвориш, примерно, тая имплементация, тук дори не се маркира. Тук единството маркиране е визитът. Mark temporarily означава, хванал съм го и работя в момента с него, но не е нужно да го маркираш това по някакъв начин. Нали? Ако ти е добре написан алгоритъм. И ето тук може да забележите. Всъщност е това е алгоритъма. Набутвам в стека върха, след като съм минал рекурсивно през всички негови наследници. Това е начинът, по който този алгоритъм работи. Съответно, сложността на DFS алгоритъма е сложността, която има един DFS алгоритъм. Съответно, върху графа. Така. Live demo отново ще ви остава да си разгледате имплементацията. Имаме някакъв връх, който има, т.е. някакво ребро, което има начален връх и краен връх, съответно източник и destination, и weight, т.е. колко е... Това weight не го ползваме много. Явно е copy-paste от някъде. И съответно алгоритъма как изглежда. Така. Излагах ви. Имаме граф. В графа имаме матрица на съседство и visited някакъв масив, който отбелязваме, когато сме посетили даден връх. Пускаме си DFS. Нормално DFS за всеки наследник, съответно, който не е посетен, го посещавам и когато приключа с посещаването на всички наследници, вкарвам текущия елемент в списъка с топологичното ми сортиране. И съответно, ако имам този граф, примерно, горе-долу как би се разиграл алгоритъма, ами, бих влезнал до най-дълбоко, до тук, бих видял, че този няма наследници, съответно, това нещо няма да се изпълни, и ще кажа, този връх влиза в списък. След това, този има още един наследник. Вкарвам го него в списък, слизам надолу, вкарвам го в списъка, след това вече виждам, че няма други наследници, т.е. изциклил съм се, ето тук с това, и накрая вкарам и този връх в топологичното сортиране. След това продължавам нататък, накрая, когато обработя всички, вкарвам и този, от който съм тръгнал. Той е последен близък. И горе-долу
Това е идеята, която стои зад това топологично сортиране. Така и последни два алгоритъма, които ще разгледаме. Алгоритми за намиране на така нареченото минимално покриващо дърво. Първо покриващо дърво е върху всеки граф може да построим дърво. Това дърво представлява, т.е. все едно можем да дръпнем за ушите един връх и от него това, което стърчи надолу, нали, все едно представете си има гравитация, всичко, което слиза надолу, става на дърво. Като, примерно, махаме някакви такива връзки, които пречат това да е дърво, т.е. махаме цикличните връзки и това нещо става на дърво. Покриващо дърво е нещо подобно. Сега, на нас като цяло по принцип покриващо дърво не ни трябва, защото ние покриващо дърво получаваме, когато правим БФС или ДФС. Нали? Не физически, т.е. по един или друг начин получаваме покриващо дърво, защото покриваме и минаваме по всеки един от върховете. Очевидно нямаме цикли, защото ДФС и БФС алгоритмите не се зациклят безкрайно и получаваме такова покриващо дърво. Примерно минават ето ДФС-то, да кажем. ДФС-то от нулеви елемент, какво ще направи? Иляде БФС-то. Ще хване този връх, ще го закачи. Ще закачи този връх, след това ще закачи този връх по това ребро, след това за този ще закачи този връх по това ребро и този връх по това ребро и накрая ще закачи по този връх, т.е. по тия двата върха и получихме дърво. Нали? Ако дръпна сега нулата, какво ще стане? Тия неща тук ще обвиснат надолу. Това също и това също ще обвисне надолу и това съм го дръпнал нагоре. Това е покриващо дърво, от БФС и ДФС ни гарантират такива. Сега, ние търсим минимално покриващо дърво. Тоест, като съберем в това покриващо дърво, всъщност, едно покриващо дърво на граф с N елемента, колко върха има? Не. N минус 1. Добре, в едно дърво, колко върха има? N минус 1. Тоест, N върха, извинявайте, колко ребра има? Добре, подведох ви. N минус 1. Нали, построявайки дърво, тук ще получим N върха за този граф и N минус 1 на брой ребра. Да. Така ние можем да получим най-различни такива покриващи дървета. Минимално покриващо наричаме такова, на което ако му съберем теглата на ребрата, ще получим минимална стойност от всички възможни покриващи дървета, които може да построим. Съответно, дървото, което построяваме в последствие, наследява тези ребра и техните стойности. Нали? И затова броим броя ребра, т.е. броим теглото на дървото по теглата на всяко едно от ребрата в това дърво. Примерно, къде се използват минимални покриващи дървета? Ако искаме да имаме ето тези градове, искаме да ги свържим с ток. Т.е. да имаме от тук пускаме ток, искаме от всеки до всеки да има, да има ток. Ние мога да направим по много начин. Можем да вържим това с това, дори може да вържим това с това и всяко с всяко. Това ще ни струва много скъпо, ще ни струва много кабели. Задачата за минимално покриващо дърво ще ни даде отговор на въпроса как мога да ги свържа всичките, нали, дървото има свойството да са свързани всички неща в него, нали така? Как мога да ги свържа всичките с минимална цена? Минималната цена се обославя от ребрата, цената на ребрата. Като построя минималното покриващо дърво. По минимален начин, тръгвайки от тук, с най-евтините дървета, може е така да е пътя. Нали? Може тук да виси от нулата да виси 2, под него да виси 4, 5, 7 и 6. Нали? Ако пътищата между тези градове са кратки, ако тия градове физически, геометрично са наредени е така. Нали? Минималното покриващо дърво върху един такъв граф ще ни даде минималната цена, която трябва да платим за кабели, за да получим свързаност от корена, който сме си избрали към всички останали. Не. Построяваме дървото върху съществуващи ребра. Значи, имаме... Тук идеята е къде да пуснем тока. Тук няма да пускаме ток, защото ще ми струва скъпо. Тия кабели могат да не ги правя. Така, минимално покриващата гора е група от минимални покриващи дървета. Това се случва, когато графа не е свързан. Нали? Когато графа не е свързан, имаме няколко компонента и за всеки компонент се получава по едно дърво. Нали? Така, нормално получаваме толкова на брой дървета, колкото на брой свързани компоненти имаме в графа.
Така, това не знам защо му отделено цели два слайда. Първият алгоритъм, алгоритъма на Prim. Как работи? Ами, първо, той работи върху едно единствено дърво. Тоест, той строи едно дърво. Това е алгоритъма на Prim. Сега ще видим как точно. За да го различите, следващия алгоритъм, който учим, който е алгоритъма на Kruskal. Ако пак не ме лъжа паметта, най-вероятно не. Алгоритъма на Kruskal построява гора от дървета и после само свързва дърветата. Това е разликата между двата алгоритъма. Сега ще видите вече как работят. Имаме даже някакви графики, които са готини. Сега ще ги разцъкаме. Така, първо създаваме празно дърво. Или това дърво може да съдържа някакъв връх, който ние сме си избрали дали произволно, дали на рандом, дали сме решили, че от този връх ще почва корена на нашето дърво. Слагаме си дървото, слагаме неговия корен и той има само един корен. Първата стъпка. След това правим списък от всички ребра, които имаме въобще в дървото. Тоест, правим ето това нещо, го слагаме в една приоритетна опашка. Така. Тук пише set, но всъщност, ако трябва да го имплементираме, ще изберем приоритетна опашка, защото след малко ще дърпаме най-малкото ребро от този set. Най-малкото ребро може да дръпнем от приоритетна опашка най-бързо. Така. Докато не съм свързал всеки един от върховете към дървото ми, продължавам с алгоритъма, един wild цикъл, и казвам така. Дай ми от списъка с ребрата, реброто с най-малка стойност, което свързва връх, който вече съм закачил в дървото, към връх, който не съм закачил в дървото. Тоест, поддържам две множества. Нали? Не физически две реално множества, а примерно си запазвам за всяко за всеки връх, дали е вързан към дървото или не. И казвам така. За всеки най-малко ребро, махам най-малкото ребро от приоритетната опашка и гледам то какво свързва. Ако то свързва връх от дървото ми, т.е. от едното множество, с връх от графа, който още не съм счупил, нали? Ако прави някаква такава връзка, го закачам. Ако не прави такава връзка, т.е. ако свързва вече някакви свързани ребра, то най-вероятно аз вече съм намерил по-оптимално ребро, защото нали, тегля по най-малките първо и това ребро не ми върши никаква работа. Ако свързва вече свързани в дървото по някакъв такъв начин, пак не ми върши работа, защото ще направи цикъл и вече няма да имам дърво. Ако свързва тук някакви, само тук между тия двете, и пак не ми върши работа, защото всъщност такова най-вероятно няма да имам, защото свойството на този алгоритъм най-вероятно няма да ми дръпне такова ребро, но ако имам такова ребро, всъщност не ми върши работа, защото не закачам нищо към дървото. И това е алгоритъм всъщност. Ето да разиграем алгоритъма за минимално покриващо дърво на този граф. Започвам от А, избирам си А и започвам да правя дърво с корен А, което е минимално покриващо върху този граф. Слагам всички тия ребра, които виждате, 4, 2, 9, 5, 20, 8, 7 и 12 в една приоритетна опашка. И си избирам А. Дърпам от приоритетната опашка връх, който свързва А, т.е. свързва нещо от моето дърво с връх, който няма в дървото. Нали? Пак ви казвам, разглеждаме две множества. Тези в дървото, тези, които скоро ще влезат в дървото. Ато влиза в дървото. От неговите ребра, 4 и 5, и си избирам този, който има най-малък... Всъщност караме ребрата, които излизат от А. Да, точно така. 4 и 5. Между 4 и 5 по-малкото е 4. Ти всъщност можеш да вкараш всичките, нали? Въпросът е как ги вадиш после, което няма да е много хитро да ги... Да, няма да е много хитро. Да, ще извади двойката, ще види, че не ме кефи, ще я върна обратно, ще извади следващото 4. Не, това не е оптимално. По-оптимално е да вкарам ребрата, когато работя с върха. Работя с върха е А и вкарам неговите ребра 4 и 5. 4 е по-малкото от двете, значи закачам без А с ребро 4. След това вкарам приоритетната опашка 2, всъщност вече в приоритетната опашка имам 5, 9 и 2. От тях най-малко е 2. Значи закачам D с големина 2.
така. След това работя с всички ребра, които свързват моето дърво с графа ми. Това ребро, това ребро, това ребро и това ребро са ребра, които излизат от моето дърво и отиват към досегашния граф. Така, най-малкото от тях е 5. Значи закачам C, точно така, закачам C и реброто 5. Удебели се това, това означава, че и това нещо вече влезе в върховете, с които работя в приоритетната опашка. Следващия най-малък 7. Закачам E. Тук сега е ясно, че вадя ребра като 8, ребра като 9, нали, в някакъв момент аз ги вадя, обаче те не ми вършат работа, защото ми закачат дървото за същото дърво и им правят цикъл. Аз със сигурност, това нещо не ми трябва като ребро, съответно. Вадя го, виждам, че не ми върши работа, и накрая всъщност и последното, което остава, е да закача F със стойност 12. И дървото ми изглежда по този начин. Зелените, ако различавате зелено от червено, на тия проектори, това е червено и това е червено. Те не участват. И това също не участва. Дървото ми има връх А, С, Е и F. А, С, Е и F. И слиза надолу с Б и Д. Ако го дръпна за, ще увиснат тия върхове. И това е минималното покриващо дърво на този граф. Това нещо, само ако може да върши, винаги ли се дава някакъв туист, един вид или всъщност може да има разклонение? Тук нямаме само лист. Тук имаме разклонение. Виж, оттам тръгват. Ето, тръгнеш от дело в случая, ще има по-фан лист. Да, може би. Вариант е. Ако получиш лист, значи този лист е минималното покриващо дърво. Нали? Каквото имаш, каквито връзки имаш при него, ти е минимално. Естествено, не е възможно. В повечето ситуации даже с разклонение. Тук беше с разклонение. Ако тръгна от B, също ще има разклонения, защото 4 и 2, нали, ще са по-малки от всички останали ребра, които ще вкарам в последствие. Моля? Да, ако искам минималното покриващо от абсолютно всички възможни дървета, пускам минимално покриващо от всеки връх. Тук получавам минимално покриващо с корен А. Аз мога да имам друг корен. Нали? Най-вероятно цената, цената на минималното покриващо, без значение откъде почвам, ще е една и съща. Със сигурност. Защото построявайки това дърво, мога да си избера произволен негов корен и да си го... Тя знам как, не мога да ти го покажа. Примерно, ако това ми е дървото, мога да дръпна C и ще имам A и E надолу, нали, ще тръгнат. Тоест, вече построено един път дървото, мога да си дърпам къвци искам корен. Няма значение откъде тръгваш, винаги ще е минимално. Има значение за това кой ще е корена и как ще изглежда реално дървото. Откъдето и да тръгнеш, няма значение. Освен от двата края, сега ти това казвам. Не е така, пак ще получиш... Ако тръгна от F, ще получа въженце. Да. Да. Така, алгоритъма на Prim как изглежда като код? Как изглежда? Както ви казах, пълним си приоритетната опашка всеки път с връх, който... Нали, почваме от някой, пълним си приоритетната опашка с... върховете, махам върха, който реброто, извинявайте, което е с най-малка стойност, и ако то ако не съм го посетил, т.е. ако ми свързва досегашния граф с дървото, съответно си го закачам за дървото и с цената на реброто, която съм намерил. Всъщност, това дали сме вече върха в дървото или все още е в графа, можем да си го гарантираме с този юст масив. Нали? Ако е юст, т.е. ако вече е закачено за дървото ми, отказвам се, не правя нищо с него. Как си гарантирам, че... Всъщност, трябва да си гарантирам две неща. Когато взимам връх, трябва да си гарантирам, че ми е вързано към дървото. Това си го гарантирам поради простата причина, че взимам ребрата по начина, по който ги закачам в дървото. Нали? Закачам връх, слагам неговите ребра. Значи, то от едната страна е вързано с дървото.
Въпросът е от другата страна на това ребро, примерно ако взема това ребро, то вързано ли е към дървото? Как ще разбера? Ами ще проверя другата страна на реброто, дали е в дървото, дали е used, което става от масива used. И по този начин всъщност си гарантирам липсата на цикличност само с, единствено с този масив used. Така. И всъщност това е целият алгоритъм. Той, е, той се базира на BUFS и DUFS. Нали? Повечето алгоритми проистичат от тях. Последният алгоритъм, който ще разгледаме, е алгоритъм на Kruskal. Той ни помага да направим гора от дървета, гора от свързани дървета в граф, който не е свързан. Нали, за прим, ако графа не е свързан, тук ще останат едни неща, които няма да бъдат закачени, няма нищо да стане с тях. Ако не пуснем втори път прим върху необработените върхове, нали, няма да получим гора от дървета. Kruskal, by design, минавайки върху целия граф, ни прави гора от дървета, като той работи по малко по-интересен начин. Първо създава списък от върхове на дървета, т.е. създава гора. Демек създава списък от корени на дървета. Сега си представете, да я знам. Празен списък от корени на дървета, които в последствие могат да станат дървета. Слага всички върхове на графа в един сет, което отново е приоритетна опашка. Маха ребро отново с минимална цена от тази приоритетна опашка, т.е. до тук много прилича на прим. Обаче, как връзва нещата? Прим как ги връзваше? Прим връзва нали, новия връх, който е намерил с дървото, ако този връх вече не е в, ако все още не е в дървото, го връзва към дървото. Kruskal прави гора от дървета за всеки връх. Е, това си представете. Това е началната позиция, от която започва алгоритъма на Kruskal. Всяко едно от тези върхове е връх в граф, но нямаме никакви връзки между нищо. И оттам нататък правим следното. Ако реброто, което сме си харесали като най-малко, свързва две различни дървета, т.е. в някаква междинна работа на алгоритъма, ще имаме вече построени дървета, нали, по индукция, и ще имаме някакви други построени дървета. Ако реброто, което сме си харесали от графа, свързва този връх и този връх, т.е. свързва върхове от различни дървета, ние го добавяме този, това ребро го добавяме към ребрата. И в крайна сметка, когато алгоритъма приключи, ще имаме гора от такива дървета или в някакъв хубав случай при свързан граф, ще имаме едно цяло голямо единствено дърво, което ще представлява, примерно е така, което ще представлява дървото на минималното покриващо дърво на съответния граф. Разликата е тук, че почваме от вече построените дървета, които са празни. Нямам ли. Почваме от ето това и започваме да строим връзките. А при алгоритъма на Prim започваме от празно нещо и започваме да добавяме връх по връх. Първия връх, след това теглиме ребро, добавяме нов връх. Теглим друго ребро, добавяме нов връх, трето ребро, четвърто ребро, вече зависи към кое е свързано, и ги закачаме. Ако изкараме това ребро, нали, както говорихме, не го използваме, защото свързва вече използвани върхове. Това са двата алгоритъма. Нека разиграваме Kruskal, все пак, върху този същия граф. Започваме за разнообразие от... Всъщност, не, няма разнообразие. Всичко тук е в гората от дървета. Имаме 5 дървета. 6. А, Б, С, Д и Е. И вкараме всички върхове в съответно в приоритетната опашка. Кое е най-малкото ребро? 2. Значи, закачам дървото Б с дървото Д. Следващото по големина е 4. Закачам дървото А за дървото Б. Тоест, дървото А за дървото Б, Д. След това, следващия е 5. Закачам тук. Следващото е 7, закачвам. След това е 8. 8 обаче, вижте, какво се случва? Ако сложа 8, ще се получи цикъл в дървото ми. Тоест ще свърже моето дърво със себе си. Това не е операция, която Kruskal позволява и реброто 8 просто изкача от приоритетната опашка и не се използва повече. Следващото нещо, което дърпам, реброто 9, отново връзва моето дърво към себе си. И накрая 12, вече 12 връзва 8 към, е към F. Така, и накрая получихме горе-долу подобно
не е подобна, ами също минимално покриващо дърво, каквото имахме и алгоритъма на Prim. Сложността на двата алгоритъма е еднаква. Въпросът е, операцията ти реброто ми, т.е. върха ми в дърво ли е, е важно как ще направиш. При Prim е ясно. Реброто ми в дървото ли е, т.е. върха ми в дървото ли е, used, констант. Бъркаш в used, ако е true, значи в дървото, значи забравяш това ребро. Нали? При Prim, при Prim е колко е сложността, колкото е бро на реброто. Нали? Горе-долу ти всяко ребро вадиш, правиш една проверка за used, която е константна и която не те бърка, и ти си строиш дървото, т.е. броя върхове плюс броя ребра. Тук, каква е сложността ми, нека да си сметнем. Хващаме един връх. Първо, всъщност, ваденето от приоритетната опашка е log n. Да, log n по броя, по n, броя, кажем, върхове. Това е сложността на Prim, сега на Kruskal. Вкарваме всички тук в нашата гора от дървета. Вкараме всички върхове в приоритетната опашка, което е n броя ребра по логаритъм от n, за да построим приоритетната опашка, хипа. И оттам нататък какво? Вадим едно ребро със сложност константа. Вадим. И какво правим? Като го извадим, трябва да проверим дали това и това са от едно и също дърво. Нали така? Зависи вече как го имплементирате. Дайте видим по имплементацията тук. Как проверяваме, по-скоро, как проверяваме, че... Ого, тук имаме for. Дай да видим. Винаги може да запитаме Wikipedia. И тя ще ни каже сложността каква е. Предполагам, че има и по-оптимален начин да... И ето тук работим с обединение на сетове. Тоест, ако използваме хеш сет и ги направим union, най-вероятно ще постигнем някакъв много добър перформанс. Тоест, ако не работим с прости масиви, както е решението, което тук е дадено, защото тук с какво работим? Тук работим с лист. Нали? Това е бавно. Ако работим с хеш сетове, които знаем, че са бързи, и правим обединението на един хеш сет с другия, т.е. на едното дърво с другото, най-вероятно. Така. Еми ето. На квадрат. Да. Горе-долу. И всъщност можем да постигнем и време e по log e. Т.е. приблизително от порядъка на Prim. Стига да използваме обаче за Kruskal подходящата структура от данни. Със сигурност Prim и Kruskal имат еднакъв перформанс, защото нали, ако използваме при Kruskal не листове, а хеш сетове, защото като цяло вършите една и съща работа, построявате едно и също дърво. Въпросът е колко тъпо сме направили проверката, дали реброто ни устройва или не. Защото дали реброто ни устройва или не, при Prim става с константна сложност. Или... обединяването на два хеш сета не е константно, то е n. Ми, всъщност не винаги е така, защото ако ти трябва да изчислиш нови... минаваш по едните и минаваш по другите. Да, ако са сортирани, примерно. Не е константа, но ти можеш, примерно, обединявайки ги, да минаваш по единия, по другия. Нали? Това май сме го показвали при базите данни, при едните индекси. Нещо е такова мога направиш, защото те и двата са ти, примерно, сортирани. Въпросът е, че не е константа. Да, окей. Но от порядъка на Prim. Микрофона ми спира, затова и без това приключваме. Някакви въпроси имате ли по материала? На изпита ще имате Prim, Kruskal, Dijkstra, топологично сортиране или BFS или DFS върху граф. Един от тия 6 неща, които днес разглеждахме. Няма да ви изненадваме с отрицателни ребра и Dijkstra. И да ще чуете какво да правите. Но това не означава, че не е хубаво да си ги прегледате. Че ви трябва да се някога. Хубаво е да ги познавате, поне да сте виждали алгоритмите, да сте виждали псевдокода, не е нужно да ги разписвате, но да знаете кой алгоритъм какво прави.
Разгледайте си демата и имате домашно, имате задачки, поровете се в BG Coder какво може да намерите като задачи за графи. Водили сме поне два пъти или поне веднъж на Алго Академията алгоритми за графи. Тоест, ако се поразроите в архива на лапетата, може да намерите сбирки, в които сме говорили за графи. Ето. Основи на графите, алгоритми върху графи. Нали? Може да научите, например, може да научите някой нов алгоритъм. Имаме видеа записани за поток в графа. Нали? За съжаление, днеска не остана време да ви го покажем и него, но той също е интересен и решава много такива практически проблеми. Ето тук, примерно, потоци в граф. Е това видео, ви го препоръчам, доста интересно. Може да си го пуснете и да видите какво са потоците, къде се използват и какъв е алгоритъм. Например, потоците в граф могат да ви решат проблем, свързан с пускане на максимална стойност от максимален поток от едно място до друго. Могат да ви решат и проблем, като, например, имате някакви двойки хора, един харесва друг, друг харесва трети. Как е най-оптималният начин и как най-много двойки може да съберете, така че всички са щастливи. Примерно, това се решава с потоци в граф. Ако нямате други въпроси, утре вечер пак имате лекция по структури от данни. Тя е по-приятна, не я забравяйте и утре сутринта сте си на уеб.